35. В последните минути, преди да бъде свикан отдел 20, стаите на мумията вибрираха от ярост и обвинения. Тори бе на крака, крачеше пред бюрото на Хилс днешното издание на екзаминер в ръце. Никога през цялата си практика като обвинител не съм виждал подобна безотговорна клевета. Мислех, че ще видя как адвокатът на защитата извлича всяка възможност, описана в книгите, но това. С приятели като Даш Логан се обзалагам, че ще е така, намеси се учтиво Харди. Дейвид Фриман и Шарън Прат призоваха за уважение на мястото и седнаха в креслата, подредени в полукръг пред съдията. Съдебната секретарка, тъй като всяка дума, изречена в оглавно дело се записваше, седеше пред машината си отдясно на Хил и печаташе всичко. Тори се завъртя на пети и се нахвърли остро върху защитника. Не говоря за Даш Логан. Говоря за този клеветнически. Ами, осъди ме. Харди направи крачка напред към съдията. Ваша светлост, извинете ме, но какво от това? Един репортер е разказал фактите от история, която не е свързана с делото. Факти от история ли, задник такъв? Това не е нищо друго, освен. Господин Тори. Избухна Хил. Както и с Харди в кабинета си предишния ден, съдията излъчваше много повече власт в стаята си, отколкото в залата. И този път все още не бе облякал робата си и бизнес костюмът му допълваше аурата на сила. Аз съм дяволски уморен от слушане на простащини по цял ден, затова повече няма да ги позволя тук. Разбрахте ли? Съжалявам, ваша светлост, но... Хил вдигна пръст и заговори твърдо, все още на висок глас. Никакви но. Уморен съм от тях. Стига толкова. Тори, който нямаше къде да отиде, хвърли злобен поглед към Харди, изпъна се в цял ръст и сковано отиде до един от прозорците. Шарън Прат го гледаше с съчувствие, след това помръдна стола си и се обърна към съдията. Тонът и бе самият разум. В това, което казва Гейб, има логика, ваша светлост. Господин Харди е споменат като източник на информацията в статията. Със сигурност би могъл да се въздържа малко в отношенията си с пресата, докато трае изслушването. Колко пъти ще трябва да го кажа? Харди се облегна на полиците, с кръстосани ръце и небрежна поза, въпреки че тя съвсем не отразяваше състоянието му. Статията няма нищо общо с делото, ваша светлост. Всъщност нямах никаква представа кога господин Епиът ще я пусне. В написаното няма и дума, която да не се основава на фактите. Тори отново го нападна. Това е лъжа. Никога не съм ти предлагал сделка. Харди беше любезен. Статията не казва, че си го направил. Е, дяволски добре го намеква. Осъзнавайки какво е направил, Тори се обърна към съдията. Съжалявам, ваша светлост. Хил махна с ръка. Разбира се, зависи от това как ще го прочетеш, отвърна Дизмас. Ако обувката ти става. Свиване на рамене. Добре, господа, достатъчно. Хил подреди няколко химикалки на плота си. Госпожо Прат, дадох на вас и господин Тори повече от разумна възможност да изразите недоволството си спрямо господин Харди. Но той е прав. Статията няма нищо общо с делото, с което се занимаваме. А ние сме тук, в моя кабинет, по негово искане, а не по ваше. Ще имате ли нещо против да започнем? Той се обърна към Харди. И да видим това, което се предполага, че сте донесли тук. Да, ваша светлост. Защитникът се наведе и отвори куфърчето си. Извади няколко листа хартия и ги хвана, раздразвайки любопитството им. Предишната нощ лейтенант Глицки прегледа някои вещи, собственост на Илейн Уейджер, които бяха донесени в офиса ми. Господи, ваша светлост. Тори отново избухна, тръгвайки напред. Какво смята, че прави сега господин Харди? С какво право е придобил собственост на госпожица Уейджер? Лейтенант Глицки вече бе дисциплинарно отстранен от работа заради намеса в делото и не може да служи като вещо лице при разследване на нея или на когото и да било. Това е напълно незаконно, изцяло извън правилата. Харди спокойно се обърна към съдията. Нека господин Тори да се въздържа от предположения, ваша светлост. Тук не става дума за вещо лице при разследване. Ние попитахме годеника на госпожица Уейджер дали можем да погледнем жилището й. Той се съгласи. Това е всичко. Тори се намръщи от неудоволствие. Не мисля така. Фриман скочи. И защо не, Гейб? Защо да не поиска да ни помогне да потърсим някаква следа за това кой я е убил?
Знаем кой е убиецът, сопна се Гейб. Не, не мисля така, отвърна Дейвид. Прат пренебрегна тази размяна на мнения и се наведе напред. Имам въпрос към господин Харди. Вие сте човекът, който привлече господин Глицки. Той за вас ли работи по това дело? Харди свира мене. Както казахте, той е отстранен. Може да прави каквото си иска и очевидно има намерение да открие убиеца на Илейн Уейджер. Естествено, всичко, което намери, ще ви бъде предоставено. Вече имаме полицейски доклад за това, господин Харди. От собствения отдел на лейтенант Глицки. Харди свира мене. Лейтенантът смята, че полицията може и да е направила грешка и вие да сте се пребоядисали по политически причини. Харди взе назаем една от типичните усмивки на Фриман. И, според вашето заявление, какво е участието на лейтенант Глицки? По някакъв начин да предпазва полицейското управление от собствената му неадекватност? Сигурен съм, че има елементи на това. Но повече е нещо друго. О, и какво? Застанал до прат, Фриман цъкна с език. Тя бе задала още един въпрос, на който не знае отговора, а това винаги, винаги, беше лоша идея. Харди погледна към прат, към Тори и най-сетне към съдията. Ваша светлост, лейтенант Глицки е. Беше. Баща на Илейн Уейджер. След няколко секунди на абсолютна тишина Тори успя да проговори. Боже господи! Недоверчиво възкликна той. Ще свърши ли някога това? Изглежда господата Харди и Фриман ще изфабрикуват какво ли не, за да мътят водата тук. Това трябва да е най-абсурдното. Думите му изневериха. Той издаде някакъв презрителен звук, после се обърна към съдията за изказване на съчувствие. Сега обаче хилбе целият слух. Каквото и да се случеше в кабинета, това бе най-необичайната поредица от факти, с която някога му се бе налагало да работи. Ако бяха факти, обърна се към Харди, готов да го спре при първия знак на безсмислица. Силно се надявам да можете да докажете това. Разбира се, ваша светлост. Той се приближи до бюрото с книжата си. Както започнах преди доста време, миналата вечер лейтенант Глицки преглеждаше част от вещите на Илейн, които бяха донесени в офиса ми. Сред тях имало и ключ, който според него бил от обществен трезор. Той продължи да говори, като се стараеше да не даде възможност отново да бъде прекъснат. Както се оказало, този трезор бил на автобусната спирка и лейтенант Глицки го отворил. Харди вдигна ръка и спря Тори, преди да заговори. Той е най-близкият и роднина, ваша светлост, и не действа като полицейски инспектор. И дума да не става, че би имал нужда от заповед. Той е бил в пълното си право. Във всеки случай, сейфът съдържал много лични вещи на Илейн, но също и ръкописно писмо, адресирано до лейтенант Глицки. Тори не можеше да се въздържи повече. О, моля ви се! Но Харди можеше да види, че Хил все още е на негова страна и продължи. Копие на което нося в себе си. Оригиналът е на сигурно място и може да бъде представен пред съда с малки съкращения. Някои от препратките в писмото са тясно свързани с това дело, ваша светлост, и бих искал да ги представя на вниманието на съда във възможно най-кратък срок. Поради каква причина, господин Харди? Ако това е доказателство, представете го по време на изслушването на делото. Ако пък не е, не бих искал да чувам за него нито тук, нито където и да било другаде. Ваша светлост. Фриман бавно стана от стола си. При цялото ми уважение. Виждал съм документа и вярвам, че повдига въпроси, които определят дали офисът на областния прокурор трябва да се откаже, или пък вие ще трябва да го изключите изцяло от това дело. Прати измърмори под носа си. Сигурно се шегуваш. Ни най-малко, Шарен, обърна се към нея Фриман. Вярваме, че върховният щатски прокурор ще бъде много по-обективно настроен, за да ръководи обвинението в това дело, ваша светлост. Имаме доказателство от личен характер, което... Чух достатъчно приказки, прекъсна го Хил. Имаме изслушване в реалния свят там навън и бих искал някой ден да се върнем към него. Господин Харди, нека видя какво носите. Ако искате, направете постъпки и аз ще издам заповед. Разбира се, че знаех, че съдията няма да ги принуди да се оттеглят, фактът, че Тори някога има лична връзка с нея не е достатъчен, дори ако можем да го докажем без преразказване на чужди свидетелства. Както негова светлост правилно отбеляза.
Фриман бе в добро настроение, опитвайки се да настрои коло на масата на защитата, докато чакаха съдия Хил да влезе в залата след дългия спор в кабинета му. Освен това, имаме нужда от написано възражение, бележка до главния прокурор и доста повече неща, отколкото имаме. Дейвид прояви слаби признаци на разочарование, които Кол почувства, когато попита защо са поискали оттеглянето на областния прокурор от делото. Но това не бе достатъчно да притъпи удоволствието му от резултата и няма да има никакъв начин Прат да се измъкне. Така ли? И въпреки това искате от тях двамата да го направят, понеже... Натъжен от мудността и настойчивостта на ученика си, Фриман започна да говори като учител. Защото искаме съдията да види това писмо, Кол. Искаме той да приеме като факт, че Глицки е баща на Илейн, и затова той помага на твоята защита, прекарвайки собствените си хора в полицията. Затова е важно. Пък и искаме да знае, че нашето приятелче господин Тори е спало с нея. Но най-вече се отнася до характера му, което се опитваме да използваме поради причини, които господин Харди би могъл да ти обясни по-добре. Защото, наричай го както си искаш, но Тори е изместил Илейни в нашата страна, това мирише достатъчно на сексуално преследване, за да накара Хил да се замисли. Освен това, между нас казано, напред няма да й навреди да чуе за малката му недискретност. Като цяло, усмивката на Фриман беше трудно поносима, ние просто ги прецакваме, Кол. Играем си с тях, защото и те си играят с нас. Показваме им, че това дело няма да е една политическа победна обиколка, която да завърши с твоята смърт. Междувременно, от другата страна на съдебната зала, двамата обвинители очевидно не си говореха. Те седяха толкова раздалечени, колкото можеха, докато подреждаха чашите си с вода и другите важни неща на масата. За сега най-важната причина наистина не е нито една от тези. Тъй като всъщност нямаме нито едно доказателство, че някой друг е убил Илейн, най-доброто, което можем да направим, е да докажем, че животът ти е бил поне сложен и объркан. Тя е имала проблеми с мъжете, с работата си, с правото. Лични проблеми. Вярно е, че би могла да бъде убита при нещастно стечение на обстоятелствата като обир, но сега в съзнанието на съдията ясно и силно се очертава идеята, че тя не е средностатистическа жена, която се прибира от офиса си в неделя вечер. С толкова много объркани неща в живота си и с толкова очевидно доказателство, че е напускала страната на следващия ден, какво би помислил? Смятам, че е прекалено голямо съвпадение да бъде убита точно тази нощ. Правилно. Това повишава залозите, че един от тези хора е имал причина да я убие. Той свира мене. Да ти кажа право, обаче, не бих искал да те отчаивам, но нещата, които имаме, не доказват нищо. Със сигурност не доказват, че не си го направил ти и точно тук е въпросът. Но това трябва да даде на съдията поне малко въпроси за размисъл и той от своя страна да ни позволи малко повече простор за действие. А това, приятелю мой, е целта на занятието. Ченгето Глицки си имаше собствени задачи за сутринта. Представата му се бе променила, след като прочете писмото на дъщеря си, и внезапно теорията на Харди за предишната нощ започна да избистря всички несвързани възможности. Илейн бе открила нещо. Някой, на когото бе вярвала, наскоро я бе накарал да изгуби вярата си в правото. Някога е спала с Гейб Тори. Била е посредата на разследване, включващо Даш Логан, който се мотаеше с Висър, който пък е бил скъла на Осоп. Това вече не бе само един свят на възможности. Повече не претърсваха града за някакъв анонимен стрелец. Глицки можеше да съсредоточи усилията си върху ограничени цели. Теорията на Харди все още бе недоказана, но преди да я изостави, Ейб щеше да изследва границите й. Тъй като не се чувстваше нито уютно, нито добре дошъл в съдебната палата, лейтенантът се насочи към солариума. Всички от екипа, включително и Ян Фолк, бяха пристигнали тук около 7:30. Ейб мина през писмото и разказа историята. Към 8 часа Емиво беше тръгнала с Джина Рог да разпитват различните свидетели, които бяха свързани с делото на Абио Берлин за оспорване на завещанието. Ако Джин Висър бе заплашвал някой от тези хора. Къртис Родин имаше добър приятел в офиса на главния прокурор. Харди и Фриман мислеха, че Къртис би могъл да поговори с него и съвсем скоро да го информира за взаимодействието между всички тези събития. Илейн бе преглеждала папките на Логан, когато е била убита.
Така или иначе, офисът на главния прокурор нямаше и относително добри връзки с областния прокурор. Въз основа на връзката на Тори с жертвата на убийството, можеше да се предполага, че документите на Логан са съдържали доказателства, че областната прокуратура прикрива нещо, което е довело до убийството. Всичко бе доста мъгляво и недоказано, но също и провокативно и свързано с главно престъпление, а тези неща щяха да привлекат вниманието на съдията. Надяваха се да получат заповед за разследване на офиса на Логан, и този път заповедта нямаше да бъде насочена към няколко момчета, които случайно са клиенти на Логан, но към цялата практика на адвоката. Към самия Логан. Това беше доста далечна цел, като се имаше предвид, че нямаха започнато дело, но поне можеха да разтърсят властите и да накарат някой от тях да направят някоя грешка. Джон Ингълс трябваше да намери Висър и Логан и да ги призове, така че да бъдат в съдебната зала, ако Харди стигне до там, че да има нужда от тях. След това, придружен от Трея и може би Глицки, който трябваше да проведе няколко телефонни разговора, Ингълс щеше да провери още няколко ресторанта и хотела. Глицки бе убеден, че все някой трябва да е видял Илейн онази нощ. Той не вярваше, че тя се е разхождала сама в центъра на града в един през нощта. Била е придружавана от убиеца си. Но Глицки, Харди и Фриман бяха съгласни, че най-добрият им удар, не само при намирането на доказателства, но и в представянето на цялата тази линия и разследване на изслушването, се основаваше върху връзката Кълънел Соприд Либенг Джин Висарян Фолк, каквато и тя. Фолк щеше да отиде в съда с Харди и Фриман, в случай че се нуждаят от него. Той мразеше Тори и целият апарат на областния прокурор и беше на тяхна страна, един ценен свидетел от полицията, който бе враждебен към обвинението. Но омразата нямаше да бъде достатъчна и Глицки сега говореше по телефона с Пол Тио, обяснявайки му идеята си. Пред него бяха копията от докладите на лабораторията и от мястото на смъртта на Кълънел Соп, които Тио бе успял да донесе. Правилно, казваше той. Знам това. Но лабораторията не бе търсила никакви специфични отпечатъци, нали така? Ейп. Тио говореше с разумен тон. Искаше да помогне, понеже харесваше и уважаваше Глицки, но искаше да остави това в пълна тайна, защото иначе и собствената му работа щеше да бъде заплашена. А отиването в лабораторията по дело за убийство, върху което не работеше, и искането на бърз повторен анализ на данните им съвсем не бе запазване на тайна. Бързо щеше да се разчуе из сградата. Какво трябва да ги попитам? Това е стая в долнопробен хотел. Аз също четох рапорта. Не са чистили особено често мястото. Имало поне десетина ясни отпечатъка. Прислужниците, минали наематели, можеш да се сетиш. Те не биха прехвърлили през компютъра всеки намерен отпечатък. Ами на самата чанта. Пол, докладът в момента е пред мен. Имало е още един от отпечатък, освен този на Кълън. Един. Гневът на Тио се усети по жиците. Проблемът не е в компютъра, Ейп. Не е отговарял на отпечатъците на хората, които са били наоколо или са живеели там, когато полицията е пристигнала. Никакво съответствие. Знам. Но отпечатъкът е достатъчно ясен, би могъл да бъде сравнен с наличните данни. Това бе файл в щатския компютър с отпечатъци на хора с криминални досиета, с които лабораторията сравняваше намерените на мястото на някое престъпление. Полезна база данни, която можеше да намери съвпаденията бързо и ефтино. Но за целта бе нужен качествен и ясен отпечатък. А този на чантата бе частичен и неясен. Беше достатъчен, за да бъде сравнен от опитен и умел специалист, но не и от машина. Искаш от мен да му направя изследване. Може да отнеме месеци. Не. Едно сравнение. Висър. Това е всичко. Молбата не бе чак толкова трудна. Висър бе частен следовател и бивш полицай. Отпечатъците му трябваше да са в архива. Тио бе сигурен, че би могъл да намери комплект, дори и в самия отдел убийства. После за половин час би могъл да направи сравнението в лабораторията, независимо от това колко време щеше да им отнеме да стигне до това. Не питай, изкомандва Глицки. Изискай. В съдебната зала Харди отдели колкото време можа на смъртта на Кълънел Соп. На свидетелското място бе Сол Уестбрук, младият обществен защитник. И така. Господин Алсоп е бил в затвора от 7 дни, преди да ви информира, че е направил сделка с областния прокурор, свързана с информацията му за оръжието на убийството. Така ли е? Да.
И през тези 6 дни имахте ли възможност да се срещнете с него? Уестбрук погледна към скута си и се консултира с книжата, които бе взел със себе си. Срещнахме се 2 пъти, веднъж тук, в съдебната палата, и после на следващия следобед в затвора. Разговорите ви продължителни ли бяха? Първият тук в съда не бе особено продължителен. Говорихме за пледирането му, за условното му освобождаване, за вариантите. Ами вторият в затвора. По-дълъг ли беше? Младият мъж отново погледна бележките си. Да, говорихме почти час. И по време на тази среща споменали се името на обвиняемия в това дело, Кол Бърджис. Да, двамата се познаваха. Кълън бе чул, че е арестуван за убийство и искаше да разбере дали знам нещо по въпроса. И вие казахте ли му? Само това, което бях чел, че нещата не изглеждат много обнадеждаващи за него. Той спомена ли за пистолета? Не. Господин Уестбрук, само 4 дни по-късно вие отново се срещнахте с господин Алсоп след неговото споразумение с офиса на областния прокурор. Тогава споменахте ли му за този пропуск? Че преди не ви е казал за пистолета? Да. И какъв бе отговорът му? Каза ми, че е мислил, че би могло да бъде счетено за престъпление, ако се разбере, че е имал пистолет. Не искал да бъде намесен в дело за убийство. Но очевидно по някое време през тези 4 дни е решил, че все пак ще е добре да предаде тази информация, така ли е? Ами, явно е така. Но никога не е обсъждал този юридически проблем с вас, неговия адвокат? Не, не е. Харди се върна до масата си и отпи глътка вода. Това нямаше да доведе до нищо. Бе се надявал, че нещо ще хрумне на Уестбрук на свидетелското място и това ще пораздвижи нещата, но бе стигнал до тук и изворът бе пресъхнал. Харди улови погледа на Фриман и след кратко колебание, Дейвид кимна. Дизмъс се обърна към съдията. Ваша светлост, ако съдът позволи, моят колега има няколко въпроса към този свидетел. Идеята не се хареса на Хил, но в този момент той не харесваше нищо. Господин Харди, вие знаете правилата, един свидетел, един адвокат. А това е вашият свидетел. Да, ваша светлост. И ако искате, ще накарам господин Фриман да напише въпросите си, така че да мога да ги задам на господин Уестбрук, но от гледна точка на времето. Нетърпението бе една от отличителните черти на Хил. Само веднъж, господин Харди, каза той гневно. Един единствен път, не повече. Господин Фриман, можете да започнете. Фриман се изправи зад масата на защитата. Заговори с пресилено спокойствие. Господин Уестбрук. Току-що свидетелствахте, че господин Алсоп никога не е обсъждал с вас този доста значим юридически въпрос, така ли е? Да, сър. Изведнъж Фриман издаде главата си напред и избухна. И защо не? Той заобиколи масата атакувайки. Питали ли сте клиента си с кого е разговарял по този спешен въпрос? Не изпитвахте ли съмнения, че той просто сам е решил да игнорира опасността да бъде подведен за убийство? Възражение. Атаката се бе появила изневиделица и хванат ори неподготвен, затова му бе нужно известно време, за да отговори и сега той запелтечи, позовава се на чужди думи и спекулира. Но Фриман бе в свои води и препускаше напред. Гласът му отново изгърмя. Всичко, свързано с сделката на Кълън Алсоп с областния прокурор, освобождаването му от затвора и смъртта му е изключително важно. В съдебната зала надвисна мълчание. Фриман бе с ръце на кръста, обърнат към съдията. Поведението му бе напълно извън правилата, но вдъхваше доверие и Хил се поддаде. Възражението е отхвърлено, постанови той. Фриман учтиво наведе глава, благодари на съдията, после се обърна и се насочи към наивния, чаровен и скован Уестбрук. Срещнахте се с клиента си, след като той бе направил споразумението, нали? Да. Фриман се приближи до свидетелското място и продължи атаката си. Защо не го попитахте за това? Не знам. Не знаете ли? Аз мисля, че знаете, сър. Думите излязоха накъсани и акцентирани. Знаехте, че тази сделка вони, нали? Че това ще се върне към него и ще му навреди. Така ли е? Объркан и несигурен какво точно означава въпросът, Уестбрук измърмори. Ами. Тори бе на крака и извика. Възражение. Фриман протегна триумфиращо ръце, сякаш той бе доказал някаква важна теза. Да, каза той. И сега се доказа. Нямам повече въпроси.
Не знам какво направи точно тогава, Дейвид, каза Харди, но бе забавно да се наблюдава. Съдът бе разпуснат, след като Уестбрук освободи свидетелското място. Двамата не бяха станали от масата на защитата. Кол бе отишъл до туалетна с един пристав, така че бяха сами. Фриман не бе показал и следа от задоволство след представлението си. Той понижи глас. Съвсем скоро ни трябват някакви факти или сме загинали. Ако бях на мястото на Хил, независимо че става въпрос за оглавно престъпление, щях вече да съм се разпоредил и нашето момче щеше да отиде на съд. Харди се обърна и огледа залата зад себе си. Глицки и Трея още ги нямаше. Също и Логан. Мислеше, че ще разпознае Висър, ако го види, но не го виждаше. Мускетарите бяха по задачите си. Той нарисува няколко малки кръгчета в юридическия тефтер пред себе си. Мислеше, че знае толкова много за делото, но дори и да бе заложен живота му, не можеше да си представи начин, по който да представи тази ключова информация пред Хил. Трябва да започнем да говорим за тези подозрителни връзки и да се надяваме, че съдията ще се заинтересува. Фриман поклати глава в знак на несъгласие. Не. Трябват ни факти, повтори той. Сега. Харди престана да си драска. Дали Ридли Бенкс е част от всичко това, връзката му с Кълън? И двамата са мъртви или липсващи. Това са фактите. Възрастният мъж все още не бе убеден и цъкна с език. Доста тънка нишка, каза той. Но докато Глицки или някой друг не оцелеше нещо важно, това бе всичко, с което разполагаха. Ян Фолк очевидно бе изненада и за обвинението, и за съдията. След като се закле и обясни за работата си като полицай в отдела по наркотици, Хил спря Харди и го извика при себе си. Господин Харди, доколкото мога да кажа, последният ви свидетел не носи нищо съществено по делото. Бях ви обещал допълнително отлагане до този момент и все още държа на това заради тежестта на делото, но няма повече да толерирам подобни удари на посоки. Ако смятате да измъкнете нещо от този свидетел, по-добре е то да стане дяволски ясно в най-кратък срок или ще го отхвърля. Разбрахте ли ме? Харди преглътна, въпреки че устата му бе суха. Да, ваша светлост. Трея отвори най-горното ляво чекмедже на бюрото в старата си кутийка в Ренди Джекман. Струваше и се, че е работила тук доста отдавна. Лицето й помръкна. Знам, че не съм я изгубила. Толкова съм изморена, че мозъкът ми не работи. Глицки постави ръка на рамото й. Не си ли доспиваш? Тя се завъртя на стола си и постави нежно длан на лицето му. Спри. Той я целуна, след това се изправи и седна на ръба на бюрото й. Добре, каза той. Нека започнем от там, където си била, когато ти я е дала. Бях в офиса й. Където търсихме папките през цялото време. Да. Трея рязко стана. Глицки я последва по коридора до сега позната му стая. Тя влезе и застана до ниска кантонерка за папки. Ето тук бях. Тя носеше кожаното си куфърче и влезе и. Младата жена затвори очи, опитвайки се да си спомни. Глицки, доволен да наблюдава беглата промяна по лицето й, я остави да помисли. Аз държах, това е, държах някакви папки и тя хвърли куфърчето си на бюрото, извади една папка и ми я подаде, докато говорихме. Нейната среща. Трябваше да бърза. Така че тя е била с другите ти папки. Трея кимна. Но аз също се прибирах вкъщи. Беше почти време за вечеря. Пое дълбоко дъх и затвори очи. И първото нещо, което чух следващата сутрин, бе за нея и после всичко останало. Никога не си я описвала. Трея отново се върна в кутийката си и замислено седна. Изведнъж завъртя седалката и придвижи стола през малкото пространство до хоризонтална банка с метални кантонерки за папки. Отвори долната кутия и въздъхна с облегчение. Ето ги тук. Наведе се надолу и измъкна хлабаво вързани папки, вероятно около 12. Отвори най-горната, пак въздъхна и я подаде на Ейп. Това е онази след завръщането и от офиса на Логан. Изглежда като счетоводна книга, регистър на чековете. Глицки прелистваше през сниманите страници, около 20-30. В един момент спря с очудено изражение. Тук липсват няколко поредни номера, каза той и прелисти следващата страница. Тук още два. Защо? Тя взе страниците и започна да ги изучава. Не съм сигурна. Вероятно празни чекове, отвърна младата жена. А ти какво мислиш? Мисля, че е странно, отговори Ейп. Доста странно.
36. Показанията на Ян Фолк имаха само най-бегла връзка с Кол Бърджис, но по времето, по което Харди приключи с него, около 3 след обед, той се почувства уверен, че е открил още едно камъче от мозайката, която съчетаваше всички тези отделни елементи в убийството на Илейн Уейджер. При почти непрекъснатите възражения за липса на връзка от пратитори, съдия Хил позволи на Харди да изложи тезата си. Мумията произнасяше един постоянен поток от решения за отхвърляне и всички те взети заедно имаха силата на мантра. Господин Тори, това е дело за главно престъпление. Имам намерение да изслушам всички показания и накрая да ги пресея. Господин Тори, нещата ще вървят доста по-бързо, ако просто оставите господин Харди да довърши това, което е започнал. Да, разбирам, че адвокатът на защитата представя своите доказателства, но вие сте човекът, който иска смъртно наказание и ако го получите, господин Тори, всеки един адвокат в апелативния съд на тази страна ще го преразгледа. Те ще поискат пълен запис на всички тези въпроси и възнамерявам да им го дам. Госпожо Прат, ако както казвате този ред на въпроси не е свързан с делото, какво тогава ще навреди да ги чуете? Знам каква ми е работата, господин Тори. Ще отхвърля нещата, които нямат място тук. Можете да разчитате на мен за това. Но ви казах, че ще позволя извънредно забавене, особено след таз сутрешното разкритие за писмото на госпожица Уейджер до лейтенант Глицки. Харди знаеше, че нито един съдия никога не е добивал славата, че дава на защитата това, която тя иска. Не можеше да каже дали е заради статията на Джеф Алиът в екзаминър или пък доказалите се във времето възгледи на съдията за синхрона в офиса на областния прокурор или писмото на Илейн. Но каквато и да бе причината, внезапно мумията изглеждаше заинтригуван от тезата, че събитията около свръхдозата на Кълънел Соб бяха някакъв ключ към вината или невинността на Кол. Харди не бе представил нито едно веществено доказателство. Съдията просто му бе позволил преразказите и изказването на тези. Фолк бе говорил за срещата на Джин Висър с Кълънел Соб в Юпитер в деня на пускането на момчето от затвора и последвалата го свръхдоза. Той сподели известната на инспекторите по наркотиците информация, че основните количества от кокаин и хероин, иззети при ареста на дилерите, намират своя път обратно към улиците. Изказа становище, че вероятно сейфът за доказателства под съдебната палата не е толкова сигурен, колкото се смята. Например, последната вътрешна ревизия на отдела по наркотици бе разкрила, че през последните 12 месеца имало разлика от почти половин килограм между количествата опиати и кокаин, замесени в сейфа и депозирани там, и онези, които се намираха в тези трезори. Най-хубавото обаче беше изявлението на Фолк, че Бенк се отивал при Висър в деня на своето изчезване. Докато инспекторът все още бе на мястото, Харди изказа тезата, че след като двама ключови свидетели в това дело са изчезнали или мъртви през една седмица, има нужда от ново разследване. Тежестта на доказателствата, която лежеше върху обвинението, изискваше някакво обяснение на тези необичайни случаи. Независимо от всички възражения, обвинението дори не си направи труда да подложи Фолк на кръстосен разпит. Какво можеха да го попитат? Ами ако бе измислил всички тези неща, знаеха, че не е така. Той беше свидетел на Харди и те бяха изключително щастливи да видят, че приключва с показанията си. Хил се изправи и обяви, че ще напусне залата за 15 минути, последната почивка за деня. Кол отиде с един пристав до туалетната и Харди и Фриман започнаха да говорят дали имат достатъчно факти, за да направят постъпки за разделяне на изслушването, да го отложат, докато тези ново появили се въпроси бъдат разследвани или разрешени. Но през последния половин час Глицки и Трея бяха влезли в залата и Глицки най-сетне бе прекосил галерията, бе застанал зад парапета, послуша за минута, докато разбра за какво става дума и ги прекъсна. Не мисля, че искаме да правим това. Когато Харди призова лабораторния техник Ники Уолър, той внезапно изпита усещането, че ситуацията наистина се бе променила, единственият факт, който Фриман толкова бе искал, най-сетне се бе появил. Ниската хубава млада жена пристъпи уверено напред извън галерията и зае мястото си с очевидна възбуда. Ентусиазмът беше достатъчно рядко срещен в съдебната зала и Харди усети, че и се усмихва, благодарен за отношението и също, най-вече, за информацията, която притежава. Той я накара да се представи и да обясни с какво се занимава, след това премина направо към въпроса.
Госпожице Уолър, имахте ли възможността наскоро да изследвате за пръстови отпечатъци някои от вещите, намерени в стаята, където умря Кълън Алсоп? Да, направих го днес. Вече правила ли сте такива неща? Да. Тя накратко обясни компютърния проблем и заключи. Нямах достатъчно ясен отпечатък, за да мога да го сравня с отпечатъците, които вече са въведени в компютъра, затова не е изненадващо, че не намерих съвпадения. Въпреки, че в стаята имаше доста отпечатъци, нали така? О, да. Тя почти се разкикоти. Нямаше дефицит. Бяха навсякъде. И какво се случи тази сутрин, което ви накара да погледнете отново? Ами, инспектор Тио от отдел убийства дойде в лабораторията и ме помоли да сравня отпечатъците с определен индивид, чието отпечатъци притежаваме. Вие направихте ли го? Да. Госпожице Уолър, какъв бе предмета, на който намерихте отпечатъка? Тя замислено сбръчка лице. Всъщност, беше парче тиксо, вътрешната лепкава повърхност, което е било използвано за затваряне на плика, който съдържа хероина. Той използваем ли беше? Беше неясен, но използваем. Този път намерихте ли съвпадение? Да, сър, намерих. Харди се изпъна и дълбоко вдиша. Бихте ли казали на съда името на човека, чието отпечатък беше на тиксото, което затваряше плика с хероина? Ники Уолър погледна услужливо нагоре към мумията. Юджин Висър. Седнал на свидетелското място, Висър бе олицетворение на желанието за сътрудничество. Разбира се, мога да го обясня. Това беше наркоманът в туалетната, нали? Харди свира мене. Вие говорите пред съда, господин Висър, не аз. Ами. Висър се облегна назад без следа от напрежение. Първо трябва да разберете, че Юпитер е място за срещи. Имам предвид, че чух за какво говореше последния ви свидетел, Фолк. И знаете, че съм виждал и него там, в туалетната. Точно сега не говорим за инспектор Фолк, господин Висър. Обсъждаме как отпечатъкът от вашия палец се е озовал на плика с чист хероин, станал средство за смъртта на младия мъж. Добре, сигурно е така, каза Висър. Краткият отговор е, че съм го взел. Взел сте го. Ами стоя си в туалетната, изправен съм пред писуара, времето е някъде към средата на следобеда. Чувам някакъв шум в душкабината, но нали знаете, не мога просто да надникна вътре и да попитам дали всичко е наред. През галерията премина нервно хихикане. Във всеки случай, следващото нещо, което чух, беше как този човек псува сякаш е изпуснал нещо и пакетчето с бял прах се озовава някъде близо до краката ми. В краката ви ли? Да. Не знам. Сигурно го е ритнал, докато се е опитвал да го хване или нещо такова. Но ви казах, че не ми е за първи път да виждам нещо подобно в Юпитер. Имам предвид, че там ходят зрели хора. Идват и много пазители на закона като мен. Затова си представих, че хлапето в кабинката работи под прикритие, като вашия приятел Фолк, може би, а? И се опитва да ми постави капан. Галерията сметна и това за забавно. Така че се наведох, взех пакетчето и го затворих с тиксото. По това време хлапето бе излязло от кабината и идваше обезумяло към мен. Непрекъснато повтаряше, къде ми е дрогата? Къде ми е дрогата? И аз му я подадох. Подадохте му я. Висър се усмихна. Абсолютно запечатена. Което, сега, честна дума, ми се иска да не бях правил. Още един изблик на смях. Висър го прие като признание, сякаш почти се кани да се изправи. Той започна да се надига от свидетелския стол, но Харди протегна ръка и го спря. Господин Висър, извинете ме. Все още не сме приключили. Инспектор Фолк свидетелства, че сте влязъл в туалетната след господин Алсоп и двамата сте престояли вътре доста дълго, вероятно към 10 минути. Бихте ли се потрудили да обясните това пред съда? Клатайки глава на цялата тази глупост, Висър отново се отпусна на мястото си и погледна Харди дълго и сериозно. Можете и да не ми повярвате, но говорих с него. Говорили сте с него? С Кълън Алсоп. И за какво? Той погледна съдията, след това отново се обърна към защитника. Не, забравете го. Няма значение. Ще се засмеете. Господин Висър, уверявам ви, че няма да се смея. Моля, отговорете на въпроса. Частният следовател нервно нагласи сакото си. Измина още един момент, преди да свие рамене. Казах му, че трябва да я кара по-леко с тази дрога. Че тя може да го убие.
Зад Харди галерията отново зашумя, но този път не се чуваше смях. Така че говорихме около минута или 5 минути, не знам. Изглеждаше добро хлапе. Каза ми, че току-що са го пуснали от затвора и първото нещо, което направил, е да се надруса. Знаеше, че трябва да тръгне по правия път, но явно не можеше. Затова аз го попитах защо не вземе това пакетче и да го изхвърли. Да започне веднага. И знаете ли, за миг дори си помислих, че ще го направи. Но тогава просто каза, че не може, още не. Огромният мъж въздъхна убедително. Беше нещо такова, каза тъжно той. За да укроти гнева си, Харди прекоси съдебната зала, след това отиде до масата си и отпи глътка вода. Фриман привлече вниманието му, избоботи пусни го да си върви. Възрастният мъж бе усетил, че Харди има намерение да се занимае още малко с него, без да има представа какви въпроси ще му зададе, нито какви ще са отговорите им. Но Харди не обърна внимание на Фриман и когато се върна към свидетеля, вече се бе овладял. Господин Висър, говорихте ли с полицията по този въпрос? Да, говорих. И кога? Висър се направи, че си припомня. Не знам точно, миналата сряда или четвъртък, мисля. Казах на инспектора същото, което казвам и на вас. Говорили сте с инспектор? Да. Едно черно момче. Бенкс? Питаме също и за срещата ми с момчето в Юпитер. Дойде там в деня след смъртта на хлапето и задаваше въпроси. Безразлично свиване на рамене. Просто разследваше. И къде се видяхте? Дойде в офиса ми, който е долу на К-38. Имах работа до късно и той ме намери. Зададе ми същите въпроси, може би не толкова насочени към пакетчето, не знаех, че съм оставил отпечатък върху него, но основната идея бе същата. И какво се случи тогава? Харди бе толкова гневен, че не можеше да се спре. Кога? След това, сопна се защитникът. След разговора ви. Висър повдигна рамене и ги отпусна театрално. Не знам. Той си тръгна. Дизмъс повиши глас. Нима казвате на съда, че не знаете, че инспектор Бенкс липсва от онази нощ. Свидетелят изненадано се облегна назад. Липсва. Зад гърба му Дейвид Фриман експлодира в неконтролируем пристъп на кашлица. Очевидно се бе задавил с водата, която пиеше и сега кашляше с отчаяна и ужасна сила. Старият мъж пусна чашата си на масата. В съдебната зала едва ли имаше човек, който не би повярвал, че Фриман може да се е задавил смъртоносно. Кол бе на крака и го тупаше по гърба, приставът се приближаваше към тях. Харди си спомни за съдията, помоли за извинение и се втурна към колегата си. Фриман изглежда се възстановяваше. Той вдигна поглед, улови очите на Харди и постави пръст на юридическия си бележник, на който бе написал и подчертал един въпрос. Истинска лисица? Помисли си Дизмъс. Хитра брилянтна лисица. Беше го накарал да се забави и да спре, връщаше го отново към фокуса на нещата. Не би могъл сега да го отпрати, защото го бе накарал да си изпусне нервите. Харди остана малко по-дълго, за да се увери, че Дейвид диша нормално. Най-сетне Фриман се изправи и извини, а Харди се обърна към свидетеля. Господин Висър. Дизмъс сега говореше прекалено силно и бе застанал съвсем близо до свидетеля. В отчаянието си Фриман му бе подал въпрос, който сигурно влизаше в противоречие с основните му правила, но бе изразен толкова общо, че не би могъл да получи погрешен отговор, а вероятно, но само вероятно, дори някой доста добър. Случвало ли ви се е някога, попита Харди, да влезете в стаята за доказателства в мазето на съдебната палата? Промяната на посоката изтри задоволството от лицето на Висър. Да. Харди успя да прикрие ентусиазма от гласа си, въпреки че си помисли, че току-що е ударил джакпота. И кога за последен път слязохте там? Висър се опита да задържи безгрижния си вид, но не бе толкова убедителен, колкото преди. Не зная точно. Не знаете ли? Притисна го защитникът. Можем да разберем за 5 минути, стига да се обадим там, господин Висър. Бихте ли искали да го направим или мислите, че можете да си спомните? Би трябвало да се подпишете, преди да влезете там, нали така? Да, не зная, повтори той. Май преди около 2 седмици. А може и по-скоро. Преди около 2 седмици, повтори Харди. А може и по-скоро. С периферното си зрение той забеляза Хил. Съдията се бе изправил на стола си и сега се навеждаше към свидетеля. В цялата му поза се усещаше на електризиращо напрежение. Сега, господин Висър, доколкото знам,
частно лице не може да бъде допуснато в сейфа за доказателства, освен ако не е придружено от адвокат или полицай. Прав ли съм? Така мисля. Тогава кой ви е придружавал при последното ви посещение там? През последните две седмици, той не можа да се въздържи от повторението. Ами, обикновено ходя там с някой от адвокатите, с които работя, нещо такова. И с кого бяхте преди две седмици? За първи път лицето на свидетеля изразяваше слабост. Той погледна към пода, след това нервно прекара ръка по челюстта си. Мисля, че... Вероятно трябва да е бил Даш Логан, каза той. Мислите? Не сте ли сигурен? Още една пауза. Да, сигурен съм. Беше Даш Логан. Господин Логан, започна Харди. Когато преди две седмици отидохте в сейфа за доказателства с господин Висър, каква беше целта ви? Логан протегна ръце, завъртя се на свидетелския стол и се обърна към мумията. Това е нелепо, ваша светлост. За какво ви е? Просто отговорете на въпроса, изстреля думите си Хил. Харди имаше усещането, че е напипал нещо. Нещата най-после бяха поели в необходимата посока и той нямаше намерение да изпуска юздите, поне докато може. Господин Логан, каза той. Бихте ли искали да повторя въпроса? Не. Докато Висър бе използвал увереността си, за да парира атаките на Харди, Логан бе решил, че може да го направи с арогантност. Очите му блестяха с зле прикриван гняв. Той отвори уста. Бях там, в сейфа, за да прегледам доказателствата по едно от моите дела. Точно за това ходя там, господин Харди, да прегледам доказателствата. Дизмъс не се хвана на тази стръв. Сега бе обхванат от спокойна дистанцираност. Дори си позволи грубо намигване. Благодаря ви за тази информация, господин Логан. Ще я запомня. А сега, онова дело, по което работихте, как ще го класифицирате? Това бе още един въпрос, на който защитникът не знаеше отговора, освен че до този момент отговорът бе станал почти сигурен. Не класифицирам делата си. Работя за своите клиенти. Не разбирам въпроса ви. Ами, например, беше ли клиентът ви обвинен в грабеж? Или убийство? Или изнасилване? Не. Нито в едно от изброените. А какво ще кажете за трафик на наркотици? Това е поверителна информация, отвърна Логан. Не мога да обсъждам същността на делата си с вас или с когото и да било. Харди се обърна към съдията. Ваша светлост. Наведен почти на дръба на катедрата, Хил никога не бе приличал до такава степен на мумия. Делата ви са в обществения регистър, господин Логан. Кажете на съда кое бе това. Логан шареше с поглед насам натам. След като не видя изход, той се облегна на стола си, прехвърли крак върху крак и заговори огорчено. Да, това бе дело за наркотици. И отидохте там с господин Висър. Да. А после двамата посетихте ли Юпитер? Да. И какво от това? Прат, която през последния час и половина бе стояла само като страничен наблюдател, най-сетне се изправи на крака. Кипящият яд леко бе променил гласа й, но тя успя да го държи под контрол. Ваша светлост, ако съдът позволи, не би могло да има връзка между посещението на господин Логан и господин Висър в трезора за доказателства преди по-малко от две седмици и смъртта на Илейн Уейджер преди повече от две седмици. Когато са се случили събитията, от които господин Харди очевидно се интересува, тя вече е била мъртва. Разбирам свободата на действие, която давате на защитата в това дело, но никой от тези факти не би могъл да има значение. Той е приел да дойде тук. Също и господин Висър. Какво от това, че някой от клиентите му е наркодилър? Почти всеки защитник има такива дела. Цялата история е просто димна завеса, отчаяна неетична димна завеса. Сега Шарън Прат бе наполовина обърната, осъзнаваща, че играе роля и за пред галерията, която се бе оживила зад гърба й. Вероятно бе приела мълчанието на съдията за разрешение. Тя пое дълбоко въздух и се устреми напред. Гласът ѝ стана по-висок и писклив, докато шумът в съдебната зала се засилваше. Ваша светлост, това изслушване е за действията на Кол Бърджис. Не за Даш Логан или Джин Висър. Те не са обвиняеми тук. Нека не губим от поглед коя е основополагащата истина, станала цел на нашите честни усилия. И в следващия момент тя почти пищеше, обърната към масата на защитата, сочейки с цяла ръка. Това момче там е хладнокръвен убиец. Той е убил Илейн Уейджер. Тук не може да има съмнение. Погледнете фактите, ваша светлост.
Господи, това е лудост. Погледнете фактите. Областната прокурорка стоеше до масата на обвинението, твърда, горда от себе си, че е изрекла всичко това, че е обърнала внимание на съдията. В този момент тя, а не Хил, контролираше ситуацията. Съдията може и да имаше силата на позицията си, но тя притежаваше силата на правдата. Хората я бяха избрали да прави това, което прави сега, да се обръща с апел от най-високо място, към правосъдието и далеч от тези адвокатски номера. На това трябваше да се сложи край. Мумията се облегна назад, обхванат от недоверие и дори неприязен, както Харди го определи. Той държеше чукчето с дясната си ръка на сантиметри от катедрата, но не удари с него, а остави шума в залата да утихва сякаш цяла вечност, макар да не бе повече от 40 секунди. Най-сетне, когато тишината бе пълна, Хил внимателно постави чукчето пред себе си и заговори с умерен шепот. Заради вашата изборна позиция, госпожо Прат, ще ви направя услугата да не ви хвърлям в затвора. Въпреки това, смятам, че проявихте неуважение към съда с този изблик и заповядвам да платите при секретаря сумата от $1000 преди 12 часа утре. В съгласие с професионалната и бизнес етика, вие ще докладвате за този случай пред адвокатската колегия. Жуженето се възобнови, но този път Хил не се поколеба и секунда и възпроизведе три бързи почуквания, които възстановиха тишината, така че той да заговори отново. Нека не става никаква грешка, че това е съдебна зала. Не е импровизирана трибуна, на която да произнасяте предизборните си речи. Сега, продължи той към съдебната зала, господин Харди може да продължи с свидетеля си, докато приключи или през идните 25 минути, както се случи. След това ще приключим за деня. Той за момент замълча, след това вдигна глава и отново проговори. И за стенограмата, госпожо Прати господин Тори, до този момент съм убеден, че показанията, които последните няколко свидетели бяха принудени да дадат, както и представените пред съда свидетелства, ще преминат през всички стандарти за връзка с делото, които вие бихте искали да предложите. Затова бих предпочел за момент да оставите този разпит без кой знае колко възражения. Ясен ли съм? Госпожо Прат. През цялото това време Харди бе стоял обърнат с лице към нея. Сега очите й блестяха от яд и тя мълчаливо се вгледа в съдията. Вероятно се чудеше дали Хил наистина очаква отговор. Ако бе така, това едва ли би била най-добрата й възможност. Но Тори, усещайки същото нещо и надявайки се да избегне по-голяма криза, постави ръка върху нейната и се изправи. Разбира се, народът си запазва правото да възрази, ваша светлост. Мумията прие злостно изражение и се наведе надолу, без да смекчава тежестта на погледа си. После кимна рязко. Разбира се, каза той. Неизказана, но ясно разбираема бе следващата му мисъл, направете ми това удоволствие. Съдията тропна за последен път с чукчето си, после предостави свидетеля обратно на защитата. Харди отново се обърна към Логан. Ако Шарън Прат си мислеше, че последните въпроси са били несвързани с делото, тя би се шокирала от това, което щеше да последва. Но съдията току-що му бе дал достатъчно свобода и ако имаше намерение да се възползва от нея, то сега бе времето. Господин Логан, участвахте ли миналата година в транспортен инцидент на ъгъла на Петъй Маркет? Свидетелят нервно се размърда на мястото си и прочисти гърло. Да. Някой пресече пътя на колата ми. Едва не ме убиха. Вие също едва не ударихте двама пешеходци, като преминахте на червено, нали? Не можах да спра. Какво друго очаквате? Харди не отговори на въпроса му. Вместо това попита. По време на този инцидент бяхте ли под влияние на наркотици или алкохол? Логан самоуверено се надигна. Абсолютно не. И никой не ме обвини в нищо. Но пък на тези думи Харди имаше отговор. Не е ли вярно, че след като сте бил арестуван и заведен в документите на полицията, всички обвинения, свързани с този инцидент, са били отхвърлени от областния прокурор? Ами, да, това. И сте наясно, че лично господин Тори е взел решението? Нямаше никакво. Харди повиши тон. Да или не, господин Логан? После подчерта отново, да или не. Да, но. Харди настоя. Това е да за стенограмата, нали? Логан мразеше подобни признания, но не бе сигурен какво знае защитата и какво може да докаже. Да, той почти изплю думата като горчив хап. Благодаря ви, каза Дизмъс.
След като сега в стенограмата бе свързал Висър с Логан Истори, адвокатът бе готов поне да се върне към първоначалната си теза. Той хвърли поглед към Хил и си помисли, че вероятно си е въобразил почти конспиративното кимване на съдията, със сигурност, мина му през ума, мумията вече вероятно е изморен. Господин Логан, познавате ли жертвата в това дело, Елейн Уейджер? Да. Професионално, не лично. С други думи я познавахте като адвокат тук в града. Извинете ме, господин Харди. Прекъсна го съдията. Благодарен съм ви, че виждам започването на редица въпроси, свързани с един от титулярите в това дело и може би това е добър момент, ако народът не възразява, добави натъртено той, да обявим край на днешното заседание и да продължим утре. Беше доста дълга сесия и съм сигурен, че всички ние можем да се възползваме от времето, за да обмислим днешните събития. Има ли някакви възражения? Нямаше. Добре тогава. Съдът се разпуска. 37. Глицки не изчака свидетелските показания на Логан. Веднага след като Джин Висър бе извинен, след като го чуда казва от свидетелското място, че Ридли Бенкс е бил в офиса му на К-38 в нощта на изчезването си, той хукна към коридора и нагоре до отдел убийства. Половината от хората му бяха в стаята и вдигнаха поглед. Те го приветстваха топло още с влизането му. С чувство на задоволство лейтенантът си помисли, че неговите момчета не си падат много по почитането на авторитети. Всъщност те доста приличаха на него, опитвайки се да вършат изключително опасната си работа по възможно най-добрия начин, независимо от всички бариери, поставени от медиите, политиците, шефовете. Изведнъж разбра, че не му пука особено дали ще продължи да работи тук или не, да се опитат да го уволнят е все едно точно сега някой да се изпречи на пътя му. Имаше полицейска работа, която трябваше да бъде свършена, най-малкото да се намери убиеца на Елейн. Това бе свещен и много личен дълг и той искаше да го плати. Какво търсим? Попита го Пол Тио, след като попълни заповедта за претърсване на офисите на Висър и Логан. Харди, който бе предал писмото на Елейн на съдия Томасино, заедно с статията на Джеф Елиот в екзаминър и няколко думи до какво е стигнал, му бе казал, че съдията вероятно ще подпише заповедите. Те се опитваха да открият какво е станало с Ридли Бенкс. Ако сега някой инспектор от отдела искаше да хвърли един поглед в тези офиси и да събере доказателства за три убийства, можеше да бъде сигурен, че Томасино няма да има нищо против да сътрудничи. И тъй като Логан вече бе заподозрян, а не невинен свидетел, който дава показания, не бе необходимо присъствието на вещо лице. Най-общо казано, отвърна Глицки, всичко. Оръдие, наркотици, отхвърлени чекове, свидетелства за борба. Разпердушинете проклетите места. Висър може и да е застрелял Ридли там, където си е седял, и ако го е направил, сигурно е оплискал всичко. Тио вдигна поглед, изпълнен с въодушевление. Марсел Ланье стана от мястото си и се присъедини към тях. Глицки му кимна. Тук бе и Джордж Батавия. Сара Еванс се бе заслушала. До този момент екипът не бе напълно наясно с всички усложнения на тайното разследване на лейтенанта. Сега бе започнало да им проблясва, че става дума за убийство на Ченге. Техният колега Ридли бе част от това. Говорим за пълно разследване, нали? Всеки може да участва, каза Глицки, като го включи в плановете си. И то възможно най-скоро. Двамата ще се размърдат веднага, щом съдът се разпусне. Обзалагам се. Ти идваш ли, Ейп? Попита Джордж. Ако Винсент Харди бе тук, със сигурност на баща му щеше да се наложи да му позволи да си обръсне главата. Аз изобщо не съм бил тук, каза Глицки. Това не се е случило. Онова, което наистина ставаше, бе, че Глицки смяташе да започне собствено разследване, въоръжен с снимката на Елейн, която пазеше в бюрото си. Мускетарите вече бяха събрали информация от 67 заведения за хранене или почивка около Мейдън Лейн, затова лейтенантът трябваше да приеме или че теорията му е била погрешна или че те са задавали неправилния въпрос. Той избра второто. Елейн бе оставила Трея Френт и Джекман в 5:30, за да се срещне с някого, когато е познавала и с когато е имала уговорка. Връщала се е към офиса, когато е била застрелена. И не е била сама. Мейдън Лейн бе пешеходна улица. Мястото бе достатъчно отдалечено, за да може Глицки, дори и без да взема предвид състоянието на тялото, да изключи възможността да е изхвърлена от някоя кола.
Лейтенантът застана до бюрото си и започна да изследва картата на града, която бе залепил на стената веднага, щом го направиха шеф на отдела. Върху картата, на мястото на смъртта на Илейн, все още имаше забита кърфица с червена главичка. Почувства се като идиот, сякаш бе изгубил много ненужно време да изпраща хлапетата по следите на умната му идея за пространството около мястото, където е била убита. Защото сега, четейки картата, беше очевидно, че това съвсем не бе кръг. Тя не е била навън за приятна разходка. Била е след полунощ и тя се е връщала вкъщи по най-прекия път от определено място, което вероятно, както сега осъзнаваше, беше повече или по-малко по права линия на две координати – офисът на Ренти Джекман на Монтгомери и Буш и ъгълът на Мейдън Лейн и Грант Авеню. Още повече, ако проследеше улиците, които смяташе за логични, онези, по които той би поел, реши, че би трябвало да елиминира всички пътища на север от въображаемата линия и на изток от Грант. Ако Илейн бе тръгнала от някоя от тези улици, това означаваше, че би трябвало да се върне, за да мине по Мейдън и Грант, а тя добре познаваше града. Не би постъпила по този начин. Вече бе доста след 6 часа в четвъртък вечер. Светлините навън в отдела бяха изгасени. Всички дежурни инспектори бяха тръгнали с Тио по двете разследвания. Глицки бе разучил координатите си. Като цяло имаше представа къде отива. Сега и той изгаси светлините, затвори вратата и седна. Бе казал преди време на Трея колко странно звучи всичко това. Но имаше намерение да даде още няколко минути на Илейн, да разбере дали дъщеря му иска да поговори с него, да му каже нещо. Седнал в тъмнината пред бюрото си, без да има предвид някаква съзнателна идея, умът му се насочи към някаква история, която бе чул или чел някъде. Беше за жена, осиновена при раждането си, която никога не бе срещала майка си. Тя бе придобила навика, когато нещо я тревожи емоционално и не може да спи, да става от леглото и да си сварява купа спагети. След като ги погълнела, можела спокойно да заспи. Когато станала на 35, решила да се опита да намери рождената си майка и след трудно издирване постигнала успех. Написала писмо на жената, представила се и помолила за среща. Майка й се съгласила, предложила й да й гостува през почивните дни, така че да имат време да се опознаят. Срещата преминала добре, но когато дошло време за лягане, емоционалното напрежение от всичко това държало дъщерята будна до късно през нощта. След като се въртяла до никое време в леглото в гостната на майка си, тя най-сетне станала и слязла в кухнята. Там майка й си приготвила купа с спагети. Обяснила й, че винаги го прави, когато й е трудно да заспи. Дали и дъщеря й не би поискала една порция? Глицки рязко подскочи от мястото, на което седеше. Защо ли се бе сетил за това? Проклетото му сърце биеше силно в гръдния кош, но нямаше никаква болка, когато се изправи и отново свет на лампите в стаята си. Помисли си, че знае къде точно ще отиде сега, но искаше да провери, за да е сигурен. Да, точно там. Право в средата на линията, която току-що бе начертал и вероятно около половин пресечка отвъд кръга, който бе начертал за мускетарите. Харди хапна вкъщи, но към 8 часа вече бе в офиса си. Всички адвокати се бяха събрали край масата в солариума, Фриман, Роук, Ву, Ингълс и Родин, и разменяха информация и мнения. От всички мускетари, най-голям успех през деня бе имала Еми Ву. Тя бе работила по въпроса с Абио Берлин и бе открила, че Джин Висър е говорил с част от персонала в здравния център Pacific Gardens в Visitation Valley, където е била настанена майката на Аби. Въпреки че е бил много по-деликатен, отколкото с Рич Макнил, все пак бе успял да разтревожи две сестри на половина работен ден, както и собственика на заведението. Бе ги накарал да вярват, че лицензът им е заплашен, ако незабавно не се дистанцират при първия признак на юридическото преследване на лошото отношение към точно този пациент. Харди каза на Ву, че е свършила добра работа, но не мисли, че повече ще се нуждаят от тази информация. На този етап свършихме достатъчно работа, за да свържим Логан и Висър, обясни той. Мумията получи съобщението ни, сигурен съм в това. Според мен сега се нуждаем от силна връзка с Илейн, която да въведе Тори в картинката. Може би тази сутрин лейтенант Глицки и Трея са открили нещо за нас, но преди да имаме възможността да го обсъдим, ще се радвам да чуя всякакви предложения от вас. Обвид в дима на пурата си, отпуснат зад чашата си червено вино, Дейвид Фриман приличаше на замислен гном, усамотен в далечния край на дългата маса.
Беше непривично тих по време на първоначалната дискусия и сега прочисти гърлото си и се облегна напред. Не бива да забравяме, че вече сме влезли дълбоко в гората. Признавам, че дърветата край нас са красиви. Създават приятни форми върху почвата в гората и листата им са истинско съкровище за този, който ги държи. По-младите адвокати се спогледаха, доволни, че не са притъпили вечерните си умове с алкохол. Харди и Джин Роук също размениха погледи, но те познаваха по-добре Дейвид и израженията им не носеха същото послание. Старецът имаше някакво дълбоко и вероятно неочаквано прозрение. Неговата метафора за гората и дърветата, несвързана с юридическите въпроси, беше забравена. Фриман огледа лицата около масата, съсредоточи се върху дизма си и продължи тежко. Може да завържеш твоите три момчета с най-ясния възел, който някога си виждал, и да пуснеш целия пакет пред Хил и пак няма да си направил дори и част от необходимото. Ингълс и Родин едновременно започнаха да отговарят, но не стигнаха далече, защото Фриман поклати глава и привлече вниманието около масата. Задайте си съвсем елементарен въпрос. От доказателствата, представени на това изслушване, без да обръщаме внимание на всички истории за Тори, Висър и Логан, дали Кол Бърджи се попаднал на самотна жена, вървяща по алеята и я е убил заради парите и бижутата й? Да или не? Тишина. Нека гласуваме. Джина? Тя се замисли за момент и не хареса отговора. Вероятно. Еми. Не ми се иска да го призная, но, да, така мисля. Въпросът обиколи цялата маса, преди да стигне до Харди, който отговори безмълвно. Но защо тогава, попита Ингълс, съдията ни позволява да правим това? Трябва да вижда, че е свързано с престъплението, нали? Дизмъс, който се бе замислил сериозно над тази идея, отвърна. Вероятно не, Джон. Дава ни възможност, това е всичко. Делото е за смъртно наказание. Всички въпроси трябва да бъдат записани. Хил смята да накара Кол да отговаря и ни оставя да поразчепкаме нещата, преди да го направи. Може дори да му доставя удоволствие да поизмъчи пратитори. Боя се, че е повече от това, Дис, намеси се Фриман. Оставяте да развиеш алтернативното обяснение до такава степен, че да не ти остане никаква възможност за обжалване, ако загубиш. Оставя ни да се заключим и да изхвърлим ключа. Но тези момчета... Започна Родин. Имам предвид цялата история с смъртта на Кълън. Това трябва да значи нещо. Фриман кимна, признавайки проблема. Със сигурност означава нещо. Означава, че тримата са обвързани в много нечестен екип и може би са се опитали да измамят, за да спечелят делото, което на свой ред е важно за политическата кариера на шефката на Тори. И така са прекрачили границите си. Но това означава ли, че целенасочено са дали на Кълън чист хероин, за да може той да се самоубие? Какво е станало с Ридли Бенкс? Питам какво се опитваме да измислим тук. И най-важното, дали нещо от това означава, че Кол вероятно не е убил Лейн? Не съм убеден. Съдията ще поиска да остави някой състав съдебни заседатели да реши, а съдът няма да позволи преразкази, което пък ще рече, че нямаме абсолютно нищо. А тази проста истина не можеше да бъде оспорена. Харди се изправи на крака и започна да се разхожда из стаята. И какво искаш ти, Дейвид? Да не би да предлагаш да престанем да се опитваме да открием връзката? Не. Все още се нуждаем от нея. Джин Роук попита. Тогава какво? Фриман отмести изгасналата си пура, колкото да отпие впечатляваща глътка от виното. Трябва да ни е кристално ясно, че това не е някоя хитра и изключително празна адвокатска стратегия. Нека добре разберем какво правим тук и да не бъркаме неговата сериозност. Еми Ву го изрази. По-добре ще е да обвиним друг за смъртта на Илейн, това ли имаш предвид? Старецът кимна. Иначе ще се получи това, което каза Прат. Една димна завеса. Харди престана да се разхожда и спря погледа си върху Дейвид. Джина клатеше глава в знак на съгласие. Джон Ингълс огледа хората около масата, после каза това, което очевидно вярваше, че те си мислят. Висър. Не знаем това. Не още, поправи го внимателно Фриман. Със същата вероятност би могъл да бъде Логан. Или дори Тори. Без да ви обиждам, господин Фриман, но не виждам нещата по този начин, намеси се Къртис Родин. Всеки от тях би използвал Висър, ако има мокра поръчка, не е ли така? Старецът свира мене. Ако Логан е бил другиран, ако Тори е бил притиснат. Кой знае?
и отново е възможно да не е никой от тях. Всички чакаха да чуят продължението. Въпросът е, че дори и Дизмъс да успее брилянтно да покаже връзката между тримата мъже, аз не се съмнявам, че ще направи точно това, ще имаме в най-добрия случай само възможен мотив. Както и възможност, Дейвид, нали? Намеси се Джина. Всеки един от тях е можел да постави ръка върху оръжието, не е ли така? Все пак, те са в криминалния бизнес по един или друг начин. Има ли са достъп до оръжие? Добре, съгласи се Фриман, може би. Но ако са играли карти заедно, или кажат, че е било така, до 2 часа онази нощ, ние губим. Ако видят на къде върви Дизмъс всичко това и тази вечер, например, поговорят. Той остави гласа си да заглъхне. Джон Ингълс отблъсна стола си от масата. Искаш да кажеш, че трябва да разберем дали имат алиби. Казвам, подчерта старецът, че ще сме дяволски небрежни, ако стигнем толкова далече и загубим представа за това, което наистина трябва да направим, което е да представим друга възможност на това нашият клиент да е убиецът на Илейн. Не теория, а човек. Нищо по-малко не ни върши работа. Как ще го направим, Къртис Родин погледна часовника си, за 3 или 4 часа. Не знам, предаде се Фриман. Признавам, че имаме прекалено малко време и че това наистина е полицейска работа, която те вероятно не са свършили. Но ако нямаме тази информация, можем да попаднем на някоя грозна изненада точно в момента, когато решим, че сме спечелили. След момент на размисъл, Ейми вутръсна глава, изправи се на стола си и се усмихна. Добре, каза тя. Как ще го направим? Къде ще отидем? След като мускетарите се бяха разделили и бяха тръгнали по различни задачи, Фриман, Джин Роук и Харди останаха повече от чая, за да обсъдят възможното значение на липсващите чекове в регистъра на Логан. Харди мислеше, че това изцяло е свързано с характера на Логан и че е типично за офиса му да използва допотопна, ръкописна система на въвеждане на чековете и поддръжка на документацията. Преди компютрите да навлязат в живота, самият Харди бе използвал същата система, затова тя му бе известна. Написваш чека си и го късаш. Под него има копия на светло-синя химическа хартия, което ти служи за архив. И, най-сетне, под копието, чекът се вписва автоматично в счетоводната книга. Празните редове на практика можеха да означават всичко, отхвърлени чекове, разсеяна секретарка, която е поставила лист хартия между чека и счетоводната книга, както и чекове, които нарочно не са записани. Последното бе предпочитаната от Харди теория, но наистина нямаше как да го докаже. Задачите на мускетарите бяха отчаяни и опасни, но необходими. Чаровната Ейми Ву отиваше в невидимата компания на Джон Ингълс да прекара малко време в Юпитер, където, според бармена, на когото се бяха обадили, Даш Логан вече бе обърнал няколко питиета. Изглежда щеше да е там до малките часове. От солариума Къртис Родин се бе обадил в дома на свой приятел от офиса на главния прокурор, те не бяха имали успех в сутрешния си опит да убедят някой съдия, да подпише заповед за обиск на офиса на Логан, бяха ядосани един на друг и купнееха за втора възможност. Сега я имаха. Щяха да вземат следовател и това, че бяха тримата заедно, щеше да им даде допълнителна сигурност, както се надяваха. Първо щяха да потърсят Висър в офиса му, после на домашния му адрес. Когато го намереха, щяха да го попитат какво има да каже за нощта на убийството на Илейн. Същият модел нямаше да проработи при Тори, нито пък Фриман, Роук или Харди наистина смятаха, че главният помощник областен прокурор би могъл да дръпне спусъка срещу Илейн. Съгласиха се, че би използвал Висър. Но защо пък Тори би се съгласил да се срещне с тях? Със сигурност би изгонил Къртис, приятеля му и техния следовател. А дори и да успееха да влязат при него и да го притиснат за алиби, той би им казал да се разкарат, не би пропуснал съобщението им. Така гардът му ще се вдигне още по-високо. Фриман обаче искаше да изпипа всичко и имаше идея. Вярваше, че ще принуди Тори да изпусне нещо следващата сутрин, преди да започне заседанието на съда. Беше почти 10:30 и Харди седеше сам в стъклената стая. Страниците от счетоводната книга от офиса на Даш Логан лежаха разпръснати пред него. Те са били достатъчно важни за Илейн Уейджер, за да ги копира по-отделно и незаконно да ги вземе със себе си. Нейната специална задача като вещо лице беше абсолютно конкретна по отношение на задълженията и в претърсването на адвокатски офис.
Имала е само две възможности по отношение на документи като тези, които е прегледала при търсенето си. Тя е трябвало да определи дали попадат в точно описаните категории на писмената клетвена декларация. Ако са били такива, е трябвало да ги предаде на ченгетата, ако адвокатът ги определи като поверителни, би била задължена да ги занесе на съдията. Само толкова. И въпреки това тя бе рискувала удостоверението си и напълно вероятно живота си, за да преснима и отнесе това, което Харди имаше пред себе си. Защо? Защо? Фриман бе оставил няколко пръста вино в бутилката. Дизмас се изправи и си помисли, че трябва да види какъв е бил изборът на стареца за тази вечер. Той седна в стола, който бе използвал Дейвид. Но не се пресегна веднага за виното. Точно от дясната му страна, на стола до него, бе кашонът с личните вещи на Илейн. Най-отгоре, с лице надолу, имаше нещо в рамка. Дизмас го вдигна. Това бе снимка на майка й, Лорета, която Трея бе поставила на масата, когато за първи път донесоха нещата тук. На следващата сутрин Ейб бе попитал събралите се около масата дали ще имат нещо против да я върне в кашона. Лейтенантът не искаше да гледа лицето и през целия работен ден и Харди си помисли, че съвсем добре разбира защо. Докато все още държеше рамката и прокарваше разсеяно пръсти по картона, който поддържаше снимката на мястото й, той се взря в познатото лице на сенаторката, която бе известна публична фигура. И красавица като дъщеря си, но и мъртва също като нея. Харди въздъхна напрегнато. Може би дъщеря му все пак бе права да се плаши от всичко. Вероятно не съществуваше никаква сигурност. През ума му премина отказ от брега на гълъбите на Матю Арнолд. Нито радост, нито любов, нито светлина, нито сигурност, нито спокойствие, нито облегчение на болката. Дизмас внимателно постави снимката на масата и протегна ръка към бутилката вино. Грот резерве Каберне Совиньон, 1990. Той разклати бутилката и я помириса, след това я вдигна до устните си и отпи, мислейки, че не е чудно, че Дейвид е запазил доброто си настроение през повечето време. Изведнъж се изправи. Носейки бутилката със себе си, той прекоси фоайето, премина през коридора към стаята за кафе и си взе чаша за вино от барчето. Питието бе прекалено добро, за да се пие така. Наля си и остави бутилката. Тогава внезапно виното се изпари от ума му и той потъна в истински водопад от хрумвания. Погледна часовника си. Беше прекалено късно да звъни на съдия Томасино, но би могъл да мине през кабинета му рано сутринта. Сейфът за доказателства, от друга страна, работеше през цялата нощ. Ако бе сбъркал в предположенията си, би могъл да слезе додолу, да потвърди това, което осъзна, че би трябвало да знае и все пак, вероятно, да се прибере вкъщи, за да поспи 5 часа, които ще са му необходими да изкара следващия ден. Спря се в солариума, за да загаси светлините и видя снимката на Лорета на масата. Ейб щеше да я види, когато дойде за сутрешната им среща, но Харди нямаше достатъчно енергия да отиде до масата и да върне снимката в кашона. Ейб бе голямо момче. Щеше да успее да се справи с това. 38. Господин Тори, извинете ме. Час преди съда да бъде свикан за началото на заседанието, Тори седеше в офиса си зад бюрото и четеше втората част на статията на Джеф Елиот за Абио Берлин в вчерашното следобедно издание на Екзаминър. Дейвид Фриман бе използвал своя 40 годишен опит и положението си пред чиновника, който контролираше достъпа до офисите на областния прокурор, и така постигна елемента на изненада, който сега се проявяваше по цялото лице на Тори. Той мушна отдолу вестника, когато видя кой го прекъсва, и направи усилие бързо да се съвземе, но не успя напълно. Наклони глава по маниерите си от съда. Господин Фриман. Пауза. Имахме ли среща? Не, сър. Това е посещение от любезност. Тори се изкашля сухо и без настроение. Трудно ми е да видя някакъв знак от любезност. Той посочи вестника. Прочетохте ли последната цинична лъжа? Е, с кого разговарям? Разбира се, вие сте я написали, ако не сте помогнали в написването. Фриман театрално повдигна рамене. Направи още една стъпка в стаята и изчака. Тори остави вестника на бюрото. Но предполагам, че да призовавам вашето чувство за честна игра е все едно да свира на вятъра, нали? След това, изведнъж, как се озовахте тук? Имах среща по друг въпрос с човек от екипа ви. И тъй като бях тук. Още едно невинно свиване на рамене.
И, за стенограмата, не съм написал и дума от тази статия, нито пък съм спомогнал за нея, въпреки че съм наясно с съдържанието й. Все пак господин Харди е наел офис в моята сграда. Фриман приключи с темата. Но не за това съм тук. Господин Харди не е мой проблем, въпреки че имаме общ клиент. Той уточни. Говоря за Кол Бърджис. И какво за него? Старият мъж скъси разстоянието между себе си и бюрото, но остана прав. Вижте, не е висша математика да видите в каква посока води изслушването господин Харди. Цялата процедура се превръща в лична и професионална атака срещу вас. Ако правилно съм разбрал съдия Хил, аз съм, той е склонен да ни остави да продължим. Това, което се случва с вас, не ме интересува. Добре. И каква е идеята ви? Идеята ми е, господин Харди смята да продължи в същата посока линията на днешните показания. Той смята да докаже връзката, която имате с господин Висър и господин Логан. От което, предполагам, се опитвате да ме предпазите. Ще ми простите, ако съм скептичен към човеколюбивите ви мотиви. Но Фриман не обърна внимание на забележката. Вместо това той поклати глава и заговори меко. В това няма нищо човеколюбиво, господин Тори. Извинявам се, че съм ви създал подобно впечатление. Както казах, безпокоя се само за клиентите си. Господин Харди и аз имахме несъгласия по отношение на стратегията. Вярвам, че е бил обсебен от тази вендета срещу вас, в ущърб на Кол Бърджис. Просто още малко въже, господин Фриман. Той сам ще се обеси. Нека изясним нещо, каза Дейвид. Начинът, по който той ще се опита да измъкне Бърджис, е като обвини вас тримата в съучастие в убийството на Илейн и мисля, че съдията ще му позволи да го направи. Тори изправи гръб, както седеше на стола си. Това е най-абсурдното. Може и да е, но Хил ще го направи. Освен ако всички вие нямате солидно алиби за времето на убийството. О, моля ви. Мислите, че се шегувам? Смятате, че няма да се стигне до там? Знаете ли, например, какво сте правил онази нощ? Тори с неприязен тръсна глава. Всъщност, така се случи, че поради убийството на Илейн, си спомням ясно тази нощ. Бях на вечеря с Шарен Прат. До много късно. Той предизвикателно срещна погледа на стареца. Но дори и да нямах. Фриман го прекъсна. Ако не сте имали, остават още Висър и Логан, или някой трети приятел, да не говорим за... Той посочи статията във вестника, цялата тази мръсна работа. Аз ви предлагам да приключите всичко това още тази сутрин. Да оттеглите обвиненията срещу клиента ми, или поне утежняващите, и господин Харди ще направи споразумение. И цялата история ще свърши. Тори недоверчиво се взря в Дейвид през бюрото. Предлагате ми да оставя едно убийство да се размине, за да се спася от лични усложнения? Наистина ли смятате, че този офис служи за това? Нека не разравяме това гнездо на змии, отвърна рязко Фриман. Когато влязох тук ви казах, че посещението ми е от учтивост. Аз разширих тази учтивост. Тонът на Тори бе леден. Това е учтивост на изнудвач, колега. Няма никаква връзка между мен и смъртта на Илейн Уейджър. Никаква. А тази тънка нишка за това в какво вие или партньорът ви можете да ме обвините няма да си остане тук. Защото става дума за точно това, Тори пушеше. Изнудване. Съжалявам, че го виждате по този начин. Умерено разочарование. Това ще е собственото ви погребение. По пътя си към съдебната зала, Фриман тихо си подсвиркваше. Разбира се, предложението, което бе направил, бе глупаво. Без значение какво ставаше, Тори не би рискувал да облегчи обвиненията срещу Кол, но Дейвид си мислеше, че е било чудесно да размаха изкушението пред лицето му. А Тори от своя страна вероятно смяташе, че старческото слабоумие на адвоката е в доста напреднала форма. Той вероятно дори не бе осъзнал, че е казал алибито си, което бе единствената цел на занятието. Противно на очакванията, Харди не започна деня с Даш Логан. Първо помоли за позволението на мумията да призове юридическата помощница на Илейн Уейджър заради няколко въпроса. Свидетелката трябваше да потвърди достоверността на документите с етикет доказателство на защитата Ж, които можеха да се окажат изключително важни при разпита на господин Логан. Така че когато Даш зае мястото за показания, той изглеждаше доста по-зле. Бе купонясвал до късно, като през нощта най-сетне бе споменал на удара си.
Еми не знам коя си, че е бил Фелей в нощта на убийството на Илейн. След целият разговор и харчове, той бе напълно сигурен, че ще я вкара в леглото си. И тогава тя се бе извинила, че отива до туалетната и не се бе върнала. После трябваше да се справи с сутрешната новина, че полицията е била в офиса му и все още го претърсва, този път в тясна връзка с Илейн. Те преравяха всичко, папка по папка. Патси, да й прости Господ, бе там. Логан бе сигурен, че след последния път, след дългия уикенд, в който той и Висър бяха стерилизирали мястото, че гетата нямаше да открият нищо, но все пак си бе нервна ситуация. Изобщо не бе спал, а и от кафето нямаше голяма полза, затова реши, че няколко линейки ще успокоят нервите му, но беше доста рано. Не се осмели да си вземе дозата в съдебната палата и сега бе почти облегнат на стола. На свидетелското място. И тък му се появяваше онзи кучи син Харди, истински питбул, който е захапал кръка му. Господин Логан, вчера казахте на съда, че сте познавали професионално Илейн Уейджер, нали така? Да. Спомняте ли си последния път, когато я видяхте? Да. Дойде в офиса ми по някое време в средата или края на януари. Той продължи да отговаря на въпроса, като обясни нещо и за задълженията и като длъжностно лице, липсата на желание за сътрудничество с полицията и своята причина за това. Когато приключи с обясненията, Харди отиде до масата си и взе няколко листа, които занесе на свидетеля. Чухте показанията на предишния ни свидетел, госпожа Гент. Тя идентифицира тези страници, доказателство на защитата Ж, като част от папката, която Илейн Уейджер е дала, след като се е върнала от офиса ви няколко часа преди да бъде убита. Можете ли да ги идентифицирате пред съда? Той се взря в подадените му листове, прегледа ги и усети как стомахът му се свива. Господин Логан. Изглеждат като фотокопия на моята главна счетоводна книга. Изглеждат като тях, така ли, господин Логан? Отделете време и ги прегледайте внимателно. Със сигурност познавате чековете, които сте написал. Даш се вгледа в страниците за октомври и ноември, но не можеше да разбере как така те са пред него. Това бе един кратък период, в който, беше направил някои грешки. Беше оставил забавленията да излязат извън контрол и не бе обръщал чак толкова внимание на бизнеса си, колкото бе необходимо. Пат си бе написала някои чекове лично до Гейб, вместо да използва обичайната сметка, а той ги бе подписал и ги бе изпратил. Идиотката Пат си се бе сетила да блокира копието, което най-отдолу се нанасяше в счетоводната книга, но бе вмъкнала дубликатите, копията на химизирана хартия, в папката на Жиронт. Той и Висър случайно ги бяха открили и бяха извадили от папката, след това бяха нанесли няколко фалшиви линии в книгата. Той точно си спомняше, че го бяха направили. Сега отговори на въпроса. Това е копия от главната ми счетоводна книга, но някой е изтрил част от нещата. Това не е правилно. Не е правилно ли? Не. Харди кимна, сякаш бе очаквал точно този отговор. Той се върна до масата на защитата и взе друга папка. Добре тогава, какво ще кажете за тези страници, господин Логан? Те по-добре ли изглеждат? Обезпокоен достатъчно в началото, Логан бе толкова щастлив да види страниците, които бе изфабрикувал, че дори не му хрумна да попита защитата откъде ги има. А те бяха дошли чрез Глицки след полицейската проверка на офиса на свидетеля през последната нощ. Главната счетоводна книга бе първото нещо, което копираха. Логан за известно време изследва страниците и след това каза, че това много повече прилича на неговата книга. Много повече прилича. Е, тя ли е или не? Да, тя е. Харди ги вписа като доказателство за, след това се върна към свидетеля. Господин Логан, като гледате тези счетоводни книги, доказателства же и за, ще забележите, че има 6 нанесени реда във второто, които първоначално са били издадени за различни бизнес плащания и след това оттеглени. Как ще обясните този факт? Секретарката ми се е объркала. Аз не знам. В доказателство за тези редове са празни, както забелязахте. Как ще ги обясните? Свиване на рамене. И това не знам. Някой би могъл да ги заличи, след това да ги преснима. Така ще изглеждат празни. Или пък данните от оригиналните чекове нарочно не са били вписани. Не е ли това истинският начин, по който са останали така, господин Логан?
Не е ли вярно, че анулираните чекове са фалшиви, с цел да прикрият истинското плащане с тези чекове? Не. За какво говорите? Бихте ли ми дали почивка? Прат се бе въздържала от възражения за известно време и най-сетне реши, че отново трябва да застане на линия. Ваша светлост. Ако тази линия от въпроси е дори най-бегло свързана с смъртта на Илейн Уейджер, аз не го виждам. А вие? Съдия Хил се намръщи. Приемам това като поредното възражение за липса на връзка, адвокате. Господин Харди, склонен съм да приема това възражение, освен ако не можете да ми дадете някакъв завършек. Докъде искате да стигнете? До истинския получател на тези 6 чека, ваша светлост. В това изслушване пребродихме обширни области, за да извлечем неизбежното заключение, че господин Логан и господин Висър заедно са вършили нелегална дейност, вероятно дори са доставили чистия хероин на Кълън Алсоп, който е причинил смъртта му. Откриването от госпожа Уейджер на тези незаконни дейности. Ваша светлост, прекъсна го Прат, не само че заключението не е неизбежно, то е очевидно фалшиво. Илейн Уейджер не би могла да открие нищо относно смъртта на Кълън Алсоп. Той е умрял седмица след нея. И тя е била убита, Харди повиши глас, защото е открила нещо, което господин Логан се е опитал да прикрие. Зад защитника, галерията се оживи, но той заговори още по-силно през шума. Нещо, което е открила в офиса му, докато е работела там в определената и от съда роля като вещо лице. Ваша светлост. Тори бе скочил на крака, прекъсвайки дори още по-силно. Това е непростимо. Не видяхме нито едно доказателство за тези изключителни обвинения. Сега господин Харди просто изказва собствена теза, създава някаква огромна конспирация, когато не е в състояние да представи един документ или дори едно доказателство. Това са чудовищни обвинения срещу господин Логан и кой знае срещу кого още. Трябва да видим някакво свидетелство, някое истинско доказателство на цялата тази незаконна дейност, на тази конспирация за прикриване и за извършване на убийство. Ако няма, време е да сложим край на това. Шумовете в галерията се увеличиха и Хил удари чукчето си за тишина, след това се наведе на дръба на скамейката. Господин Харди, господин Тори е прав. Ако имате някакво доказателство за тези обвинения, съдът има нужда да ги види веднага. Харди застана сам в центъра на съдебната зала и сега тишината бе убийствена. Разбира се, ваша светлост, каза той, като се обърна към Дейвид и Кол на масата. Защитникът сграбчи папката, която Фриман му подаде, и се върна при съдията. Стъпките му отекваха в залата. Както бе очаквано, сутринта Глицки бе дошъл първо в солариума. Там забеляза снимката на Лорета Уейджер, която Харди бе оставил на масата. И тя разчувърка паметта му, това бе единственото нещо в кашона, което не му бе дало сърце да разгледа. Затова веднага го направи, махайки картонения гръб на рамката. Там откри копията на химизирана хартия на чековете, които Илейн бе скрила, след като ги бе измъкнала от офиса на Логан. Сега Харди ги представи пред съда. Ваша светлост, предлагам на вниманието на съда преснимани копия на предполагаемите анулирани чекове на господин Логан, с номера 314, 322, 337, 351 и 374. Всички те са предназначени за различни подизпълнители на Giront Industries, с които предполагам, че съдът е запознат. И всички те са предназначени за един и същ получател. Той се обърна и погледна масата на обвинението. Гейбриел Тори. След като ропотът в съдебната зала отшумя, лично Прат искаше да се оттеглят да обсъдят новото изненадващо доказателство в кабинета на съдията. Ако тя мислеше, че това по някакъв начин ще й бъде от полза, съдия Хил, който сега бе наистина разгневен, бързо я спаси от тази заблуда. Харди бе щастлив да види, че не се налага да чертае схема на съдията. Зад вратите на своя кабинет мумията дори не си направи труда да свали робата си, а изсипа над събралите се дъжда от ругатни, докато съдебната секретарка се мъчеше да успее да запише всичко казано. Участието на главния помощник областен прокурор в подобна схема бе неприемливо и вероятно подсъдно. Хил изрази мнение, че няма да е лоша идея самият Тори да си потърси добър адвокат. Ваша светлост, има съвсем просто обяснение. Аз. Мумията го скастри. Това не ме интересува. Не обсъждаме дали сте направил нещо неетично или криминално.
Уверявам ви, че ще имате достатъчно възможности да обясните всичко, което сте вършил. Сега се обърна към самата областна прокурорка. А във всеки случай, госпожо Прат, смъртта на тази помия е толкова силна, че съм изненаден, как сте оставила заместника си изобщо да работи по този въпрос. Не, не просто съм изненаден, шокиран съм. Възможно ли е да не сте имала представа за участието на своя главен помощник във всичко това? Лицето на Прат премина от кърваво червено до бяло, от ярост до овладяна паника с стиснати устни. Тя изглежда не бе в състояние да отговори, което не попречи на съдията отново да се обърне. Сега господин Харди. Тъй като не искаше да затъмни блясъка на съдията, екипът на защитата се правеше на добра имитация на двойка статуи до прозореца. След като бе извикан, Дизмъс направи стъпка или две напред и зае поза свободно. Да, ваша светлост. Изглежда вие изстреляхте своя патрон като свързахте господин Торитук с приятелчетата му навън в галерията. Склонен съм да приема, че в офиса на господин Логан е имало нещо за криене и че госпожица Уейджер го е намерила. В интерес на аргументацията ви дори се съгласявам, че е възможно престъпно съглашение, унищожаването на чековете, копията, изтриването на редове в главната счетоводна книга. Но тук трябва да ви предупредя, ние сме ангажирани в изслушване по обвинение в убийство. Ваша светлост, извинете ме. На Харди му се стори невероятно, че Тори е имал смелостта да заговори и да прекъсне съдията, но очевидно човешката арогантност не познаваше граници. Той също така не дочака съгласието на Хил, а продължи направо. Съдът трябва да знае, че говорих с Илейн по въпроса преди няколко седмици, точно след първото й посещение в офиса на Логан. Тогава по погрешка тя бе попаднала на чековете. Тя знаеше, че не е имала юридически причини да ги види. Дойде при мен, защото някога бяхме приятели. Повече от приятели, внимателно го поправи Фриман. Тори не обърна внимание на това, въпреки че Прат отново бе на ръба на избухването. Въпросът е, че в тефтера си имам записки от тази среща. Можете да пратите някой още сега да го провери. Така че тук няма нищо скрито покрито. И само за стенограмата, ваша светлост, разбирам как изглежда всичко, но Даш не е най-добрият счетоводител на света и секретарката му. Във всеки случай, парите са за изплащане на лични дългове от залагания. А Харди не можа да се въздържи. О, за Бога! Но Хил протегна ръка и заговори. Господин Тори, говорим за 18 000 долара. Да, ваша светлост. Той кратко наведе глава в израз на притеснение или разкаяние. Говорих с госпожа Прат за това. Двамата решихме, че трябва да потърся някаква терапия. Лицето на Хил се сбръчка от неудоволствие, но той нямаше намерение да продължи в тази насока. Е, аз вече казах, господин Тори, че ще имате блестяща възможност да разголите душата и навиците си през следващите седмици. Но, господин Харди, това отново ме връща към предишната ми мисъл. Той вдиша дълбоко. Фактите сочат, че сме тук, за да определим дали доказателствата казват, че вашият клиент трябва да отиде на съд заради убийството на госпожица Уейджер. Доказателствата, подчерта той. И трябва да ви заявя, че до този момент доказателствата надделяват, просто надделяват, срещу господин Бърджис. Вярвам, че не сте изгубили това от поглед. Не, ваша светлост. И така. Значи искате да продължите случая си? Ако желаете да направите постъпки за освобождаване на областната прокуратура и свикване на главния прокурор, ще се вслушам в това. Но все още не съм чул нищо, което да хвърля съмнение за вината на господин Бърджис. Ние имаме още няколко свидетели, ваша светлост. Мумията дори не бе сигурен, че е чул правилно. Със сигурност той бе показал на всеки в стаята своята увереност, че когато и да извика Харди, няма да промени вече представените доказателства срещу Кол. Но това все още бе дало за главно престъпление и обвинението се бе оказало неуместно и възможно, дяволски вероятно, подкупно, ако не и ангажирано. Ако Прат загубеше контрола над това дело, от което бе направила свой политически трамплин, това щеше да й послужи. Може би щеше да си извлече поука, въпреки че Хил много се съмняваше. Добре, каза най-сетне съдията на Харди. Но е по-добре те да говорят за доказателствата в делото за убийството на Уейджер. Накарайте ги да се придържат към въпроса или незабавно ще ги отхвърля. Ясен ли съм? Да, ваша светлост, отвърна защитникът.
След като отговори на въпросите за чина си и професионалните си задължения, Полтио седна си с правен гръб на свидетелския стол, вдъхващ доверие, буден, професионалист, склонен да сътрудничи. Харди знаеше, че той не бе мигвал през последните 24 часа, но въпреки това очите му бяха ясни, лицето му избръснато, а дрехите му прясно изгладени. Този мъж бе истинско чудо. И сега бе времето да заблести с цялата си сила. Сержант Тио, като инспектор в отдел убийства, можете ли да кажете пред съда по какъв начин участвате в този случай? Разбира се. Друг инспектор от отдела, Ридли Бенкс, липсва вече от 10 дни. Презумпцията е, че се е сблъскал с нечестни действия. Един от свидетелите в това дело, Джин Висър, призна от това място, че е говорил с инспектор Бенкс, очевидно в нощта на неговото изчезване. Вярваме, че тази среща се е отнасила до убийството на Илейн Уейджер, но не знаем защо точно инспектор Бенкс е разпитвал за него. Въз основа на това и тъй като господин Висър е бил последният човек, който го е видял, аз поисках заповед за обиск на работното място на господин Висър. И какво търсехте? Предполагам, че най-добрият отговор е всичко, което можем да свържем с тази среща, включително документални свидетелства, които да докажат дали наистина срещата се е състояла и колко е продължила. Инспектор Тио, кога проведохте този обиск? Ами, започнахме тази сутрин в 7 часа и вярвам, че още продължава. Благодаря ви. Харди се обърна и се върна до масата на защитата, под която бе поставил кашона от солариума. Бръкна в него и извади затворен с цип плик с пистолет и го взе със себе си. Когато галерията видя какво носи, тя отново се разшумя и продължи, докато Харди стигна до свидетеля. Адвокатът леко повиши глас. Е, сержант Тио, разпознавате ли този пистолет? Тио го взе, погледна към етикета за веществено доказателство, погледна вътре и кимна. Да, сър, разпознавам го. Бихте ли казали пред съда нещо за него? Това е Глок, 38 калибър, автоматичен. Намерихме го по време на нашия обиск в офиса на господин Висър в най-долното ляво чекмедже на бюрото му. Харди осъзнаваше, че жуженето зад него се засилва, но то внезапно спря, когато прати извиси глас във възражение. Оръжието на убийството в това дело вече бе представено пред съда като доказателство. Каква е причината да се представя ново оръжие? Хил погледна въпросително към защитника, който отговори. Ваша светлост, произходът на оръжието на убийството в това дело още от самото начало бе критичен проблем в делото. Но този пистолет не е оръжието на убийството. Не, не е. Но както ваша светлост ще види с следващия ми свидетел, двете оръжия са свързани. Добре, ще го позволя. Продължавайте. Харди си поедах, издиша с усещане за облегчение, вписа този глок като доказателство на защитата и освободи свидетеля. Прат реши да не го подлага на кръстосен разпит. Дизмъс хвърли бърз поглед назад, но отвъд парапета. Помисли си, че напрежението в галерията е осезаемо. Логан и Висър седяха един до друг на първия ред от страната на обвинението. Нямаше човек в залата, който да не бе наясно с показанията им вчера и днес. Глицки му бе прошепнал по време на почивката, че съдебният пристав на вратата им бе напомнил при опита им да си тръгнат по-рано сутринта, че все още са призовани. Ако имали силно желание да отидат до туалетната, друг пристав с радост би ги придружил. Джонас Уолш се цупеше на един стол на пътеката от страната на обвинението на три реда от последния и на още 4 от мястото, където седеше Мохамед Адак и няколко от приятелите му. От страната на Харди, Кларенс Джекман и тримата мускетари седяха някъде по средата, заедно с Трея Иглицки, Джин Роук и няколко други съдружници на Ренти Джекман. Когато Логан напусна свидетелското място в началото на първата почивка, Харди видя, че той очевидно разпозна Емиво от предишната вечер. Той бе тръгнал назад с ясното намерение поне словесно да я обиди, но Джекман се изправи, застрашителен и неподвижен и препречи пътя му. Също така преди да се свика заседанието на съда, Тори почти бе нападнал Джеф Елиът заради статията му в Екзаминър, както и съпругата му Дороти, която го бе докарала по пътеката между редовете и която най-сетне бе станала по-отстъпчива относно поддръжката на брат си. Сега цял отряд от колеги репортери на Джеф бе заобиколил и двамата, голяма част от постоянния шум в залата се дължеше именно на тях. И най-сетне, в средата на първия ред седеше майката на Кол,
която заемаше едно и също място всеки ден и която поддържаше висок духа на сина си с всекидневните посещения в затвора и неувяхващата си надежда. Сега Харди погледна надолу към клиента си, кимна му леко и съучастнически и призова следващия свидетел. Защитата призовава полицай Гари Белю. Както Тио, Белю бе полицай, но приликата между брилянтния виетнамец инспектор в отдел убийства и младия кисел пазач на стаята с оръжия в сейфа с доказателства приключваше тук. Униформата на Белю не бе почиствана или гладена от дни, момчето се нуждаеше от подстрижка, но и преди тази сутрин той не бе имал представа, че ще бъде призован като свидетел. Още по-впечатляващо бе и очевидното неудобство на Белю от днешното му присъствие в съда. Поведението му бе отбранително и той сякаш смяташе, че каквото и да излезе от това, то би било негова грешка. И Харди знаеше, че Ченгето не грешеше в това. Полицай Белю, можете ли да кажете пред съда какво е моментното ви назначение? Защитникът държеше въпросите да са прости и да не носят усещане за заплаха. Те падаха един след друг като домино. Това назначение на ротационен принцип ли е? От колко време сте отговорен за оръжейната стая там долу? Каква е основната й функция? Кой бива допускан вътре? Всички оръжия ли са свързани с определено дело? Там държат ли са и други оръжия? Как става това? Харди накара Белю да говори, докато цялостното му недоверие започна да се разсейва. Сега младият полицай седеше облегнат и отговаряше по същество. Как става това ли? О, другите оръжия? Обикновено някой униформен идва с оръжие, което е намерил на улицата, знаете как става. То не е регистрирано, затова Ченгето го задържа и го носи долу при нас. Оръжието не е свързано с никое дело, затова не е истинско доказателство. Просто е нещо, което никой не трябва да притежава. И какво се случва след това? Ами ние записваме регистрационния номер в тази голяма книга и го хвърляме в една кутия. Хвърляте оръжието в кутия? Да. Наричаме я кутията с разни неща. Кутията с разни неща. Разбирам. И колко оръжия има обикновено в тази кутия? Не знам със сигурност. Когато е пълна, може би стотина, някъде там. Стотина оръжия. И тази кутия стои някъде там, където всеки може да я види или да си вземе оръжие. Да. Белю усети критиката, но държеше на точността. Ама не е вярно, че всеки би могъл да влезе там, на първо място. Трябва да се подпише и след това някой е с него през цялото време. Така че човек не може да влезе, например, и да си пъхне в джоба нерегистрирано оръжие. Не. Той поклати глава. Няма начин. Бихте ли казали, че е трудно? Невъзможно. Добре тогава. Да се върнем към тези оръжия. Какво се случва с тях, след като постоят в тази кутия и за колко време са там? Обикновено за месец, може и малко повече. След това идват и изпразват кутията, записваме серийните номера в компютъра, натрушават оръжията и ги претопяват. После започваме от начало. Харди бе установил някакъв ритъм и се придържаше към него. Затова той се върна при Фрима Никол, измъкна старата тежка книга от кашона и я занесе при свидетелското място. Полицай Белю, след моето искане тази сутрин, донесохте ли със себе си някакви документи в съдебната зала? Разбира се. Първо тази книга за вписване, за която говорех. Харди искаше отговорът да е напълно ясен. Книгата, в която вписвате оръжията, които са донесени в полицейското управление и са захвърлени в кутията в пазения сейф за доказателства в подземието на съдебната палата, прав ли съм? Да. И тези номера са написани на ръка при пристигане на оръжието, правилно ли съм разбрал? Белю отгърна още няколко страници и затвори книгата. Да, сър. Така е. Чудесно, въодушеви се Харди. Той вписа книгата като доказателство на защитата и докато бе все още на масата с доказателствата пред съдията, намери необходимия му номер и го посочи. И какво се случи с това оръжие, полицай? Белю се наведе над книгата, после се обърна към адвоката. То е било оставено в кутията с разни неща на... Не, съжалявам, прекъсна го Харди. Имам предвид след това. Вероятно. Било е натрушено и претопено. Кога? Трябва да се е случило в края на миналия месец, януари. Януари, повтори Дизмас. Полицай Белю, бихте ли описали пред съда оръжието, за което говорим тук, като прочетете и серийния му номер? Разбира се.
Било е Глок, 38 калибър, номер ВГА, 15 443 889. Благодаря ви. Той отново започна да се разхожда. И точно преди това оръжие да бъде унищожено в края на януари, сте вписал серийния му номер в компютъра, нали така? Да. След молбата ми, взехте ли със себе си разпечатка от компютърния файл за всички унищожени в края на януари оръжия? Да, сър, направих го. Добре тогава. Ще можете ли да намерите в списъка този Глок? Бельо прегледа разпечатката. В съдебната зала надвисна тежка тишина. Беше очевидно, когато започна да преглежда за втори път. Лицето му започна да почервенява. Няма го. Значи точно този Глок не е бил унищожен, така ли? Бельо видя как кариерата му изчезва пред очите му. О, сигурно е бил унищожен. Няма начин да не е бил. Добре, каза многозначително Харди. Нека за момент оставим това. Нека ви попитам друго, знаете ли дали господин Висър е бил в стаята с оръжия през последния месец? Очите на Бельо се насочиха към галерията. Да. Вие лично знаете ли дали е държал в ръце някое от оръжията в кутията? Да, но ги е връщал на мястото им. Не е взел пистолет със себе си. Защото това би било невъзможно. Това ли казвате? Лично ли го видяхте да връща в кутията всяко оръжие, което е вземал? Не, но не би могъл. Бельо млъкна. Харди бе установил някакъв ритъм и се придържаше към него. Затова той се върна при Фрима Никол, измъкна старата тежка книга от кашона и я занесе при свидетелското място. Полицай Бельо, след моето искане тази сутрин, донесохте ли със себе си някакви документи в съдебната зала? Разбира се. Първо тази книга за вписване, за която говорех. Харди искаше отговорът да е напълно ясен. Книгата, в която вписвате оръжията, които са донесени в полицейското управление и са захвърлени в кутията в пазения сейф за доказателства в подземието на съдебната палата, прав ли съм? Да. И тези номера са написани на ръка при пристигане на оръжието, правилно ли съм разбрал? Бельо отгърна още няколко страници и затвори книгата. Да, сър. Така е. Чудесно, въодушеви се Харди. Той вписа книгата като доказателство на защита, така и докато бе все още на масата с доказателствата пред съдията, намери необходимия му номер и го посочи. И какво се случи с това оръжие, полицай? Бельо се наведе над книгата, после се обърна към адвоката. То е било оставено в кутията с разни неща на... Не, съжалявам, прекъсна го Харди. Имам предвид след това. Вероятно. Било е натрошено и претопено. Кога? Трябва да се е случило в края на миналия месец, януари. Януари, повтори Дизмъс. Полицай Бельо, бихте ли описали пред съда оръжието, за което говорим тук, като прочетете и серийния му номер? Разбира се. Било е Глок, 38 калибър, номер ВГА, 15 443 889. Благодаря ви. Той отново започна да се разхожда. И точно преди това оръжие да бъде унищожено в края на януари, сте вписал серийния му номер в компютъра, нали така? Да. След молбата ми, взехте ли със себе си разпечатка от компютърния фаш за всички унищожени в края на януари оръжия? Да, сър, направих го. Добре тогава. Ще можете ли да намерите в списъка този Глок? Бельо прегледа разпечатката. В съдебната зала надвисна тежка тишина. Беше очевидно, когато започна да преглежда за втори път. Лицето му започна да почервенява. Няма го. Значи точно този Глок не е бил унищожен, така ли? Бельо видя как кариерата му изчезва пред очите му. О, сигурно е бил унищожен. Няма начин да не е бил. Добре, каза многозначително Харди. Нека за момент оставим това. Нека ви попитам друго, знаете ли дали господин Висър е бил в стаята с оръжия през последния месец? Очите на Бельо се насочиха към галерията. Да. Вие лично знаете ли дали е държал в ръце някое от оръжията в кутията? Да, но ги е връщал на мястото им. Не е взел пистолет със себе си. Защото това би било невъзможно. Това ли казвате? Лично ли го видяхте да връща в кутията всяко оръжие, което е вземал? Не, но не би могъл. Бельо млъкна. Харди се върна до масата с доказателствата, след това отново отиде при свидетеля. Бе взел малкото северноамериканско оръжие, калибър 25.
Сега ви показвам доказателство на народа 4, полицай Белю. Този пистолет бе идентифициран като оръжие на престъплението в това дело. Бихте ли бил така добър да прочетете пред съда регистрационния номер върху него? Харди подаде пакета на полицая, който завъртя пистолета и бързо го огледа. Дизмъс се върна към масата с доказателствата и Белю прочете на глас. МА 773422-25. Благодаря ви. Адвокатът протегна ръка и свидетелят му подаде оръжието. Харди пък му върна книгата за вписване. Сега, полицай Белю, бихте ли прочели написаното на 14 ноември миналата година, на четвърти ред? Видът оръжие и серийния номер. Белю отвори книгата, поколеба се и вдигна поглед. Харди кимна. Северноамериканско оръжие, 25-ти калибър, сериен номер МА 773422-25. Съдебната зала бе необичайно тиха, докато Харди водеше свидетеля през показанията му и сега изведнъж експлодира в напрегнато жужене. В този момент съдия Хил реагира адекватно и удари с чукчето си. Галерията отново утихна. Мумията даде и знак на приставите, които стояха отстрани на публиката и сега се придвижиха към задната врата. Най-сетне, след дълго чакане, имаха доказателство, което бе едновременно материално и свързано с делото. Съдията искаше да види докъде ще доведе това. И Харди бе готов да му покаже. Полицай Белю, докато книгата все още е във вас, бихте ли прочели втория ред от 29 януари, преди 3 седмици? Белю го намери и го прочете, докато Харди се връщаше към масата с доказателства и вземаше още един пистолет. Глок, 38 калибър, автоматичен, сериен номер МСА, 15443889. Дизмъс се изправи пред съдията с пистолета в ръка. Ваша светлост, запишете в стенограмата, че полицай Белю прочете серийния номер на оръжието, отбелязано като доказателство на защитата й. Това бе оръжието, иззето тази сутрин от офиса на Юджин Висър. Галерията отново избухна. Хил изненада всички с силен удар на чукчето. Приставите! Извика той. Никой не трябва да напуска залата. Харди се обърна, за да види, че Висър е прав и се е спрял на средата на пътеката между пейките. Той се обърна към съдията, погледна Тори и Прат, а после Харди. Един от приставите до задната врата тръгна напред, но бе направил само две крачки, когато Висър се върна на мястото си и зашептя гневно на Даш Логан. 39. Не му се отдаде, обаче, дълго да шепти, защото Харди отново го призова на свидетелския стол и нещата се ускориха. Даш Логан се изправи след него и обяви, че ще представлява господин Висъри, виждайки начина, по който защитата дирижира делото, клиентът му ще се позове на петата поправка. Висър каза на Логан да млъкне, но достатъчно силно, че всички да го чуят. Нямало да се позове на никаква поправка. Въпреки това Логан придружи Висър до свидетелското място. Това бе коварен момент. Независимо от етическите и химическите си проблеми, Логан бе опитен съдебен адвокат, който би бил ефективен поне в отбиването на атаките на Харди. От друга страна, защитникът си мислеше, че може да успее да притисне и двамата въгъла. Вече бе поставил оръжието на убийството в ръцете на Висър. Секретарят напомни на свидетеля, че все още е под клетва. Дали разбира значението на това? Висър измърмори нещо като признание, което Хил го накара да повтори, докато се чуе ясно да. Господин Висър, започна Дизмъс. Можете ли да обясните как доказателство на защитата и автоматичен пистолет Глок е попаднал в чекмеджето на вашето бюро? Нямам представа, отвърна спокойно Висър. Предполагам, че някой от вашите приятелчета ченгета го е пуснало вътре. Наистина ли? Не е ли възможно вие сам да сте го измъкнал от сейфа за доказателства в подземието? Не. Никога не сте го докосвал. Не. Никога. И не вие сте го излъскал с политура за коли. Най-сетне се получи лека реакция. Висър хвърли бърз поглед към Логан, след това отново се обърна напред. Не. Харди направи няколко крачки, изглеждаше сериозно замислен. Господин Висър, някога сте бил инспектор в отдел убийства, нали? Да. И какво? Така че в тази си длъжност вие сте свикнал с употребата на политура за коли като средство за предпазване от оставяне на отпечатъци върху повърхности като метал или пък оръжие. Да, разбира се. Това е всекидневие.
така че никога не сте докосвали оръжието, доказателство на защитата й? Ваша светлост, намеси се Логан. Господин Висър вече отговори на този въпрос. Никога не е докосвал оръжието. Харди заговори. Просто исках да дам на господин Висър шанс да обмисли отговора си, ваша светлост. Така че да бъде напълно сигурен. Логан кимна почти незабележимо на Висър и свидетелят отвърна. Сигурен съм. Тогава се чудя. Харди бе напрегнато спокоен. Беше на път да поеме пресметнат риск, чист блъф, но явно бе необходим. Двамата бяха прекалено изкусни, за да се предадат. Трябваше да накара единия от двамата да се подплаши, да предприеме погрешна стъпка. Тогава се чудя как ще обясните присъствието на ваши отпечатъци върху куршумите в оръжието. Висър очевидно преглътна, отговори прекалено бързо, хващайки се за полицейски трик, който знаеше. Сигурно са прехвърлили отпечатъка от тиксото на плика с хероин. Това е най-лесното нещо на света. Наистина ли? Адвокатът се усмихна студено и продължи да го притиска. И как ще успеят да преобърнат палец в показалец? Не знам. Те. Червенината пълзеше по лицето на свидетеля. Изплашените му очи подскочиха отново към Логан, който изведнъж нямаше какво да каже. Добре, но аз. Добре ли? Харди почти скочи върху него. Вярно е, че сте взел оръжието от сейфа за доказателства. Това ли казвате сега, господин Висър? Голяма работа, тросна се свидетелят. Най-сетне Логан, макар и малко закъснял, изглежда осъзна, че приятелят му бе попаднал в капан. Не казвай нищо повече, Джин. После на съдията, ваша светлост, клиентът ми отказва да отговаря. Харди направи бърза крачка към свидетеля, като гласът му сега бе напрегнат. Господин Висър, нека преминем към оръжието на убийството в това дело. По същия начин ли го взехте? Свидетелят не отговори. Харди проследи отчаяния му поглед и се обърна, за да види Торис наведена глава, забил очи в масата пред себе си. Логан седеше до него свързан език. Всичките му приятелчета го бяха изоставили. Никога не съм. Започна той. Джин. Предупреди го Логан. След като го откраднахте, господин Висър, обработихте ли оръжието с политура за автомобили, така че да не запазва отпечатъците ви? Това ли е стандартната процедура? Ченето на частния следовател трепереше. В съдебната зала съвсем не бе топло, но по челото му се стичаше струйка пот. Не съм вземал този пистолет. Не можете да го докажете. Не мога ли? Мисля, че току-що го направих, отговори равно адвокатът. Наистина не му пукаше. Бе получил това, което бе искал. Висър можеше да отрича до посиняване, но той знаеше, че мумията е на негова страна по отношение на оръжието. Сега всичко, което трябваше да направи, бе да постави оръжието на Мейдън Лейн на 1 февруари. Ваша светлост, може да поискам да извикам този свидетел още веднъж, но за сега приключих с него. Хил погледна изненадано защитника, след това попита Прат дали има някакви въпроси за кръстосан разпит тя нямаше. Висър и Логан още не бяха стигнали до местата си, когато Дизмъс се обърна към катедрата. Защитата призовава Естел Голд. Веселата госпожа Голд наближаваше 60-те. Тя боядисваше косата си в ярко червено, за да подхожда на червилото и лака за ногти. Приглаждаше я назад, прихваната с големи шноли, за да се виждат впечатляващите обеци, които обожаваше. Носеше семпъл пенюар под леко пълто и безумни обувки. Тя се изправи от мястото си на реда на глички и премина с леко присвити колене край последните свидетели и до стола на свидетеля, докато галерията жужеше объркано. Коя, по дяволите, бе тя? Харди не смяташе да ги остави дълго в неведение. Госпожо Голд, можете ли да ни кажете своята професия? Аз съм сервитьорка, скъпи, и се гордея с това. Сервитьорка съм от 40 години и се надявам да изкарам още 20, ако краката ми издържат и не виждам защо да не стане. Убеден съм в това, госпожо Голд. Бихте ли казали на съда къде работите сега? В Дейвидс Дели. На Гиари Стрит. Точно така, скъпи. От 100 години е на същото място. Дейвидс на Гиари. Тя кимна и добави. Срещу Амт. Американският музикален театър. Да, госпожо. Достатъчно добре го описахте. Бяхте ли на работа в неделя през нощта, на 31 януари тази година? Да. Винаги работя в неделя. По-добри бакшиши, отколкото мислите.
Тя си поигра с кичур от косата си и се намести на стола си. Госпожо Голд, познавате ли лично Елейн Уейджер, жертвата в това дело? Лицето й се смрачи. Със сигурност. По какъв начин? Тя редовен посетител ли беше? Да, сър. Никога не минаваха повече от 2 седмици, без да спре за нещо. И винаги питаше за мен, добави с гордост тя. И беше ли тя в Дайвиц в неделя на 31 януари? Госпожа Голд кимна. Беше там през по-голямата част от нощта, в едно от най-тъмните сепарета. През по-голямата част от нощта. Повтори Харди. Сама ли ядеше? Не, сър. Не мисля, че тя яде много. Просто пи много чай. Имаше много сериозен разговор. Наистина сериозен, както ми се стори. Тя се смръщи при спомена. Дори ми каза да спра да ходя до там. Отговори, че ще ме извика, като и дотрябвам. Обикновено не бе такава. Бихте ли казала, че бе притеснена? Да. Нетърпелива. Изнервена. Но остана там през по-голямата част от нощта, така ли? Да. До кое време, по ваша преценка? Ами, вече бяхме затворили останалите задни стаички, затова трябва да е било след полунощ. Да кажем, 12:30. 12:30 в нощта, когато е била убита, повтори Харди, вдигайки поглед към Хил. И имаше ли някой с нея през цялото време? Да, сър. Срещнаха се на входа и влязоха заедно, Дизмас отстъпи настрани от свидетелското място. Сега, госпожо Голд, бих искал да ви помоля да отделите време и да се огледате внимателно. Кажете ми дали разпознавате тази личност, човекът, който е говорил с Елейн Уейджер през последната нощ от живота й. Тази личност в съдебната зала ли е? Да, сър, отвърна госпожа Голд и без да се колебае вдигна ръка и посочи. Точно там, на масата. Жената, а не мъжът. Госпожо Голд, наистина ли посочвате Шарен Прат, областния прокурор на Сан-Франциско? Това ли е името й? Да, както и да се казва, тя беше. 40. Шокирана от показанията на Естел Голд, съдебната зала колективно притаидах. Самата Прат няколко пъти отвори и затвори уста, докато най-сетне стана на крака и успя да проговори. Не съм я убила, прошепна тя. След това повтори посилно, не съм я убила. От мястото си в средата на съдебната зала, Харди отговори любезно. Не, не мисля, че сте го направила, госпожо Прат. Но тогава, Хил едва не падна през катедрата си. Господин Харди. Защитата призовава Гейбриел Тори. Независимо от всичко, главният помощник не даваше признаци, че е победен. Той седна с изправен гръб на свидетелския стол, лицето му бе сковано, но не е изплашено. Каквото и да се случваше, той изглеждаше готов за борба. Харди стоеше спокойно на няколко крачки пред него. Господин Тори, срещнахте ли се с Елейн Уейджер в нощта, когато тя бе убита? Не, разбира се. Не. Не беше ли това, понеже цялата вечер сте бил навън с госпожа Прат? Не, не съм бил с госпожа Прат. Така е. Не сте бил. Иначе Естел Голд щеше да ви види в Дайвиц, дали, нали? Предполагам, че е така, що ме видяла Шарен, както казва. Но тази сутрин не казахте ли на колегата ми Дайвид Фриман, че точно си спомняте, че сте прекарал цялата вечер на убийството на Елейн Уейджер с Шарен Прат? За първи път се появи леко колебание. И какво, ако съм му го казал? Не е ли вярно? Не. Имате предвид, че е още една лъжа? Сардонично изсумтяване. Кога ще спра да мамя жена си, нали? Отговорът е, че исках да се отърва от него. Той е истинска напаст. Казах му нещо, което би ми свършило работа. Добре. Харди хвърли поглед към съдия Хил, след това се върна на Тори. Тогава бихте ли казали на съда истината за това какво сте правил в нощта на убийството на Елейн Уейджер? Бях в апартамента си, сам. И какъв е адресът на вашият апартамент? Буш Стрит 564. Харди повтори номера. И на колко пресечки е това от Мейдън Лейн? Тори свира мене. Не знам. Не съм ги броил. Интересно, отбеляза защитникът. Помислих, че сте го направил. Аз ги преброих тази сутрин. 3. Надут и арогантен, Гейб се обърна към катедрата и заговори съдията. Ваша светлост. Що за въпрос? Това е абсурдно. Бих искал да бъда освободен. Но Хил не се поддаде. Не мисля така, господин Тори. Господин Харди, продължете. Благодаря ви, ваша светлост.
Той се върна към свидетеля си. Така. Значи сте прекарал цялата нощ в апартамента си, на три преки от Мейдън Лейн. Така ли е? Да. И не сте го напускал нито веднъж? Не. Затруднен, борейки се с гнева си, Харди пое в друга насока. Не е ли вярно, господин Тори, че господин Висър ви е осигурил оръжието? Това предизвика истински смях. Абсолютно не. Не притежавам оръжия. Никога не съм притежавал. Не сте получил никакво оръжие от господин Висър, така ли? Точно така. Осъзнавате, че вашият приятел господин Висър ще ви предаде, за да си осигури имунитет, нали? Това не бе никакъв разумен въпрос, но никой не възрази и за Харди това бе достатъчно. Искаше да отведе нещата до Тори. И, на практика, тезата на защитата забави Гейб. Лицето му го показа. Харди не остави момента да му избяга. Висър е участвал и в кашата около Жиронт, нали? И Логан. След като веднъж бъдат обвинени в съучастие в убийството на госпожица Уейджер. Спри за момент. Тази нощ и двамата са били в Елей. Харди се обърна и застана в лице с областния прокурор. Добре, тогава остава само госпожа Прат, нали? Тя е била с госпожица Уейджер. Тори помисли за някакъв отговор, след това свира мене. Това не знам. Съмнявам се. Харди продължи да наблюдава Прат, докато истината стигна съзнанието й, че той го бе направил, а изглежда се бе стигнало до там, че нейният главен помощник, любовник и политически съветник бе готов да я предаде. И това, най-сетне, бе повече, отколкото тя би могла да понесе. Стана на крака. Ти се съмняваш. Тя почти пищеше. Не, ти знаеш това, Гейб. Знаеш, че не съм аз. Тори гледаше право напред с абсолютно ледено изражение, както Харди забеляза, лицето напред първо омекна, след това се втвърди, когато тя прие онова, от което очевидно се боеше и отричаше през цялото време. За 10 секунди, пред очите на Харди, тя остаря с 10 години. Той и заговори. Телефонирала сте на господин Тори по някое време през нощта, нали, госпожо Прат? Докато сте спорили с Илейн в Дейвидс Дели? След като е станало ясно, че нещата не вървят на добре, нямало е да можете да я убедите да си затвори очите, нали? Беше Жиронт. Прат бе увесила глава и сега я вдигна. Договорите за малцинствата. Тази част за нея бе свещена. Точно тази манипулация не бе способна да прости на Гейб. Тори и се сопна. Млъкни, Шарен. За Бога. Той ставаше от свидетелското място. Не бъди глупачка. Кратък горчив смях, преди да успокои изражението си. Сега гледаше спокойно своя предател. Нима смяташ да ги оставиш да ме обвинят, Гейб? Мислиш ли, че ще седя кротко и ще ги оставя да го направят? Тя отново се обърна към Харди и съдията. Той лъже. Слоган не бяха дългове от залагания, бяха удари под пояса на конкурентите на Жиронт. Когато Илейн попадна на тях за първи път и му се обади, понеже някога го бе харесвала, той и каза, че ще премахне проблемите, което се оказа поредната лъжа. Тогава тя дойде при мен. Шарен, не можеш. Тя не му обърна внимание, съсредоточила празен поглед върху съдията. Сега нищо не можеше да я спре. Той не си беше вкъщи, когато отидох до там онази нощ. Каза ми, че след като съм се обадила, се притеснил и излязъл да се разходи, за да си проветри мозъка. Шарен. Тори не се предаваше. Спри. Не разбираш ли? Все още нямат доказателства. Нищо не ме свързва с оръжието. Спирайки го с продължителен поглед, тя най-сетне заговори без следа от вълнение. Висър ти даде пистолета, Гейб, и всички в тази зала го знаят. Няма нищо. Шарен го прекъсна. Знаеш как става. Тъжно поклати глава. Сега ще намерят всички доказателства, от които се нуждаят. Ще прегледат дрехите ти, ще сравнят нишките с нещо върху Илейн. Ще има кръв по обувките ти. Прат погледна към съдията и спря да говори. В настаналата тишина, Харди спокойно се върна до масата на защитата, застана зад клиента си и постави ръце на рамене на младия мъж. Ваша светлост, каза той, защитата се оттегля. 41. Сигурно го бе сънувал, но толкова често лявата рука не знаеше какво прави дясната, че това имаше силата на откровение. Глицки сам се събуди в събота сутрин с абсолютно ясно съзнание. Преди очите му да бяха напълно отворени, той се протегна за телефона.
Сержант Ридли Бенкс не бе поискал служебна кола в нощта, когато е отишъл да види Юджин Висър в офиса му на един от кейовете. Взел е своята. В съня на Глицки или каквото бе там, той видя Ридли да паркира на празно място на една пряка от Ембаркадеро. Още с първото обаждане лейтенантът получи номера на личната кола на Ридли, след това се обади в градската служба за извозване на изоставени коли. Да, казаха му оттам, автомобилът бил при тях. Щяло да му струва 125 долара, ако искал да си го вземе. Глицки, Харди, Тио, следователският екип за оглед на местопрестъпления, екипът за претърсване на дъното и шестимата униформени ченгета създаваха внушителна дружина, но никой не бе щастлив. В добавка към мрачното време, през цялата нощ бе духал студен вятър, който бе донесъл ситен и непрестанен дъждец. Тио бе слязал долу при екипа за претърсване на дъното, за да види как работи всичко това. Глицки бе задоволил това любопитство преди доста години, когато извлякоха едно тяло от Лейк Мърсит. Сега стоеше мълчаливо до парапета край тротуара над залива с ръце в джобове и вдигната до уши яка на якето. Скаутът Харди се бе сетил да вземе чадър, но вятърът вече го бе обърнал веднъж и сега не работеше по начина, по който бяха предвидили производителите му. Той също наблюдаваше водолазния екип и водата в мълчаливо очакване да види какво може да извадят. Само по себе си, спокойствието бе изнервящо. Но засилващият се звук от машина, греблото бе закачило нещо, не подобряваше ничие настроение. Глицки хвърли поглед към Харди. Това бе от типа предположения, при които човек предпочита да се провали, затова и двамата пристъпиха напред. Ридли Бенкс имаше едно любимо черно-кожено яке и това бе първото, което Ейб видя ясно в мътната зеленикава вода. Белегът на устните му побеля. Когато стигнаха до мястото, където бе застанал Тио, тялото висеше на греблото около равнището на водата. Тримата постояха за миг с наведени глави и свити сърца. «Как разбра?» – попита Харди. Дъждът се стичаше по лицето на Глицки, въпреки че той не му обръщаше внимание. Помръдна зад него. Оставил е колата, която е използвал, паркирана някъде отзад. Знаехме, че е бил при Висър, но никой не знаеше къде е отишъл, след като си е тръгнал. След като открих откъде е била извозена колата, разбрах, че не е отишъл никъде. Поглед надолу през парапета. Освен там. На Харди му бе трудно да отдели очи от тялото. Не разбирам, каза след малко той. Висър не е имал нужда да го убива. Ти усвира мене. Не е имал нужда да убива Ялсоп. Може да е открил, че му харесва. Може би Ридли му е казал повече, отколкото трябва и той се е почувствал застрашен. Спокойно, Пол, каза Глицки. Гледката на мъртвото тяло на неговия колега бе опънало нервите му. Имам теория, добави лейтенантът. Някой иска ли да я чуе? Той не изчака. Тези три момчета, Тори, Логан и Висър, са изкарвали добри пари от съвместната си работа, повече или по-малко като равни. Всеки е получавал своята част от различните сделки. Тори е използвал офиса. Логан е разучавал бизнеса. Висър е бил мускулът. До тук добре, съгласи се Тио. Глицки кимна. Когато Илейн за първи път е отишла при Тори, той е решил, че я е убедил да забрави за идеята да вдига пушилка около него, около тях тримата. Вероятно дори го е казал на другите двама. Обзалагам се, че Ейб спря, очите му следяха какво става около водата. Екипът долу се опитваше да освободи тялото от греблото. От разстоянието, на което се намираше, той не можеше да прецени какви са щетите от морето и тварите в него, но сега тялото бе без съмнение на Ридли. Той премести поглед и се опита да събере мислите си. Тори го е предал на другите момчета, напомни му услужливо Харди, въпреки че той също бе привлечен от действията около тялото. Да, каза Глицки, добре. Така че те са знаели, че Илейн им е пресякла пътя. Но най-вече тя е била заплаха за Тори, на всички равнища. Не само, че всички са щели да загубят от неговото изобличаване, но и той е щял да падне от най-високо. Във всеки случай, когато са я намерили убита, Висър не се е съмнявал, че е бил Тори. Как би могъл да знае? Попита Тио. Глицки издуха дъждовната вода от устата си. Най-малкото, понеже му е дал пистолета. Но след това те вече са имали този перфектен заподозрян, аз им го дадох, и Тори е имал възможност да изработи система от всичките им предимства, така че Висър е решил да си трае и да гледа какво ще стане. Можело е всичко да проработи.
Но другото нещо, което наистина е променяло всичко, е било, че Висър е знаел за Илейн и това му е давало сериозен кос срещу Тори. Тио не познаваше играчите така добре, както неговия лейтенант, и искаше да му стане ясно. Ами Логан, не ги ли е имал и той? Глицки поклати глава. Съмнявам се, че Логан е знаел. Харди добави. Всичко, което го е интересувало, е било, че Илейн вече е извън делата им. Може ли са да продължат купона? Ето такъв е той. Във всеки случай, продължи Глицки, Висър има този кос и Тори прави грешка. Урежда сделката с Кълъналсоп. И защо да е грешка? Отново Тио. Защото, от гледна точка на Висър, Тори включва един наркоман, на който не може да се разчита и който има повече от добра възможност да прецака едно дело, което вече е нагласено. Вероятно Висър е познавал Кълън, знаел е, че ще се предаде, ще се пречупи при кръстоса на разпит, нещо такова. Така че, новият Висър си мисли, че е по-умен от Тори, който преди това винаги е бил мозъкът. Решава, че знае добър начин, за да спаси всички от глупавата грешка на Тори. Харди продължи фразата. И той е като се увери, че Кълън няма да свидетелства. Затова му дава пакет, че китайски бял хероин. Тио кимна възхитен. Това го разбирам. Обзалагам се, че съвсем скоро ще знаем със сигурност. Висър и Тори бяха арестувани предишния ден още на излизане от съдебната зала. Сега, с появата на тялото на Ридли и останалите доказателства, които биха могли да са все още в него, и двамата щяха да са на разположение за разпити поне в най-близко бъдеще. Тези плъхове сами ще скочат в капана, докато се опитват да спасят нещастните си задници, като се обвиняват един друг, ще видиш. И Ридли го е стреснал. Запита Харди. Напълно неподготвен, по мое мнение, каза Ейп. Хванал го е по бели гащи. Тук е Висър, който току-що е снабдил Кълън с чиста дрога и тя го убива. Всичко се е получило перфектно и сега изведнъж Ридли изниква на врата му от нищото, работи без партньор и хвърля Висър върху въжетата. Висър е бив шеченге. Ридли претендира, че нещата са наред, но няма намерение да си тръгне. Няма какво да се прави, така че Висър го довършва. Мислиш ли, че го е направил с глока? Попита Тио. Глицки отново погледна надолу над парапета. Той постави цяла ръка над очите си, за да ги засенчи. С нещо. Епилог. След изслушването на Кол Бърджис стана очевидно, че последиците от делото на Илейн Уейджър ще изиграят критична роля в реорганизацията на политическата ситуация в града. Когато съдия Тимоти Хил постанови Гейб Тори и Джин Висър да бъдат задържани, докато са в отдел 20, това даде сигнал за началото на нова ера в съдебните действия в Сан-Франциско, както и за края на кариерата на Шарон Прат. Областната прокурорка, след като бе унижена едновременно публично и в личния си живот, си нанесе още повече вреда, доказвайки думите на Малро, че характерът е съдба. Тя прекара почти две седмици да формулира причините, чрез които се опита да обясни неосъзнатото си поведение в нощта на смъртта на Илейн. Но дори и в Сан-Франциско тези обяснения не играеха. В началото на март, изоставена дори от най-близките си съветници и обиждана от всички възможни страни, Шарон Прат напусна офиса си и след още една седмица се махна от града. Говореше се, че заминала за Албъкърк при семейството си. В деня, в който тя си подаде оставката, голямото жури формално обвини Гейб Тори за убийството на Илейн Уейджър. Кметът посочи Кларенс Джекман, известният работохолик гадняр, да заеме до изборите през ноември внезапно овакантения пост на областен прокурор. Джекман, разбира се, не се вписваше в ничия представа за либерал, но както винаги кметът усещаше настроенията в града и назначението бе приветствено едва ли не от всички. От своя страна, Джекман бе изкушен да заеме поста поне отчасти заради раздялата си с партньора си, Арон Рент, заради сексуалната връзка на последния си Лейн Уейджър, скоро след като фирмата я бе наела. Една от първите задачи на Джекман като областен прокурор бе да започне разследване на действията на собствения си офис по отношение на подизпълнителите на Жиронд във връзка с наемането на представители на малцинствата. Въпреки че откри, че повечето не изпълняваха стриктно изискванията на града, никой не нарушаваше наредбите толкова грубо, че да предизвика жалбите за измама, които предшественичката му толкова яростно бе преследвала. Той отхвърли висящите дела, след това подписа и разпрати две дозини предупреждения.
След 2 месеца дълго отлаганият конструктивен проект на летището бе готов да бъде придвижен напред. Джекман бе отговорил на критиците си в обичайния си лаконичен стил. Жиронт може и да не е благотворителна организация, но е предложила най-ниска сума на търга за проекта и спечели честно работата. Сега нека ги оставим да я свършат. Той нае агент за свой личен помощник, градски пост на пълен работен ден с всички осигуровки. Новият и договор и носеше преднина с 7 години за времето, когато бе работила в палатата. Първоначалната й заплата бе почти двойна на тази, която бе получавала като юридически помощник Френти Джекман. Мила мамо, вече минаха 4 месеца, точно 120 дни. Знам, че искаше да дойдеш за деня на загиналите, но мисля, че е по-добре да не идваш. В личен план все още не съм човека, който бих искал да бъда. В писането съм по-близо. Но няма да ми помогне, ако ме видиш по време на процедурата, докато се опитвам да оцелея, ден след ден. Съжалявам, но така се чувствам по-добре. Надявам се и ти. Въпреки всичко, позволявам си да вярвам, че няма да отнеме много време. Господин Харди ми казва, че при хроничната пренаселеност тук, средната продължителност на годината е само 184 дни. Имат нужда от килии. Но не би трябвало да се надявам много. Ако ми остават само 64 дни, това ще бъде на 2 август. Благодаря ти за предложението, но каквото и да става, когато изляза, ще си потърся свое място. Тук има програми, господин Харди се смее на тази дума, но те не са много лоши, които да ми помогнат да си намеря работа след излизането. Голяма част от нея е физическа, но това не е проблем за мен. Може би училище, нещо такова. Въпросът е, че сега съм чист. И ще остана така. Ще започна от начало. Може би ще запиша някакви курсове. Поден от време на време, така казват, но не мисля, че ще има полза ти да си тук и да се облягам на теб. Джеф и Дороти ми изпратиха картичка за рождения ден. И децата са я подписали. Вероятно знаеш това. Дължа им много неща. Ако можеш, кажи им колко съжалявам за отношението си към тях. И все още съжалявам. Вече съм 80 кг. Днес направих 200 лицеви опори. Току-що звъннаха за загасяне на лампите. Трябва да вървя. Глицки премина през всичките административни главоболия и най-сетне бе възстановен на старата си работа. Работеше един етаж над трея в една и съща сграда, но не се бяха виждали от 11 дни. Последният им спор, за това дали ще решат да имат дете и заедно да създадат ново семейство, беше напрегнат. Всичко приключи, когато тя си тръгна от дома му доста след полунощ, без намерение да се връща. Сега, около 7 часа в първия ден на лятото, той застана в нишата на вратата на нейната сграда, звънна на външната врата и зачака. Пак натисна бутона и изчака още малко. Никакъв отговор. Чудесно, каза си Ейб. Обърна се и се върна на тротуара, погледна улицата нагоре и после пак надолу. Вечерта бе разкошна, небето бе синьо и вечерното слънце хвърляше дълги сенки. Глицки стоеше в сянката на блока от другата страна на улицата. От топлия бриз той усети аромата на нещо приятно от един от ресторантите на няколко преки надолу по Клемънт, чесън, джинджифил, свинско. Отново се завъртя нерешително. Можеше да се върне. Да се обади по телефона. Да си уговори среща за по-късно. Но не. Знаеше, че трябва да остане тук и да чака. Беше изключително важно. Върна се и седна на бордюра. Около половин дозина почитатели на физическите занимания тичаха, караха колела или практикуваха спортно ходене, прииждаха към него от различни посоки и изразяваха различна степен на удоволствие или болка. Двама мъже вървяха след кучето си и оживено спореха. 4 хлапета изскочиха от една от вратите на половин пресечка надолу, почти сянка на момчетата на Глицки, и започнаха да играят на топка на средата на улицата. Не беше сезонът, но усети аромата на варени раци. Най-сетне той се изправи и тръгна към ъгъла. Вечерното небе очевидно се бе смрачило, високите облаци блестяха в пурпурно и червено. Сега сградата на Трея бе напълно в сянка и над върховете на покривите срещу него се показа Венера. Знаеше, че е тя, преди още да я е разпознал. Бе почти на 2 пресечки от него и вървеше с някого, дъщеря й. И бе обгърнала рамото й. Притаил дъх, Глицки още веднъж премисли решението си. Добре, щеше да го направи. Той се насочи към тях. Когато го видя, тя спря. Глицки също.
Между двама им все още имаше половин пресечка разстояние. Тя се обърна към Рейни и каза нещо. Дъщеря й отговори кратко, протегна ръка, докосна рамото й, след това се насочи към Глицки. Когато приближи, момичето се забави, срещна погледа му със своите мрачни очи и кимна. «Моля те, бъди уверен», каза тя и отмина, преди мъжът да може да обмисли подходящ отговор. И двамата тръгнаха напред. Когато се приближиха на няколко крачки, спряха. Той отново усети, че е невероятно привлечен от физическото й присъствие, косата й бе силно опъната назад, за да открие силното ъгловато лице. Бе облечена в изтъркани дънки и тениска без ръкави с лого на Нью-Йорк Янки с от лявата страна. Тениската сякаш се повдигаше от дишането и вероятно от нейното сърцебиене. Някога мразях Янките, започна той, преди да се появи Дерек Джетър. Устните й бяха присвити, но кимна. Яс. Но сега ги харесвам. Рейни ми я купи за последния ми рожден ден. Не ми се случва да я нося много често. Сигурно, съгласи се Глицки. Не си представям друго. Сан-Франциско бе град, в който се носеха пуловери, блузките без ръкави не се обличаха, преди всичко да се покрие с пух от тополи. Почти цяла вечност той стоя пред нея, без да може да помръдне. Най-сетне каза, Орел ще се премести след 2 години. Той е последният. Приключих. Свърших тази работа. До сега си бил баща само на момчета. Може да е момиче. Не си се грижил за момиче. Ако нещата бяха различни. Споменът за Илейн го връхлетя, едва ли не го събори. На 52 съм, най-сетне каза той. Знам това. Ще бъда най-малко на 73, когато нашето дете ще стане на 20. Осъзнаваш ли това? Разбира се. Ще бъда на 54. И какво от това? Ами много неща. Тя се втренчи в него с очакване и ярост. Вече минахме през този разговор, Ейб. Знам, знам. Така че, ако ще последва същият отговор, няма нужда да се повтаряме. Той кимна. Времето напълно бе спряло да съществува. Глицки си наложи да проговори. Не дойдох тук със същия отговор. Тя чакаше. Дойдох, за да ти кажа да, ако все още. Той спря, хванат в капана на думите и в желанието си да изрече правилните. Да, беше всичко, което можа да изрече. Очите й започнаха да се пълнят и двамата се приближиха един към друг. Ръцете му се сключиха около нея. Може да е непоносимо трудно, прошепна Ейб. Може да не живея толкова дълго. Ние може. Тя се отдръпна достатъчно, за да постави пръст върху белега на устните му. Очите й обхождаха лицето му, а устните й бяха извити в ъгълчетата от усмивка. Каква беше тезата ти? Попита Трея, докато затваряше устата му с целувка.